2200 подкаст, епизод 246. Ако харесате това, което правим, напомняме ви, че този подкаст е напълно независим и разчита на вашата подкрепа. Най-добрият начин това да стане е в платформата Patreon. Това е първият линк под видеото или аудиото. Може да го направите и с Thanks бутона Благодаря в YouTube, но Patreon ни е по-за предпочитане, защото там има една общност, в която вие ще влезете, една тайна Facebook група, в която се гледат епизоди на живо, летят всякакви линкове и теми и изобщо е много готино. Така че ако имате възможност, подкрепете ни. Вече 5 години правим този подкаст. Днес имаме страхотен гост, автора на тази книга «Неизбежната случайност». За неизбежната случайност Иван Ланджев, поет, есеист, рекламист, блусар, джазмен и като цяло много готин пич. Аз нещо ще кажа ли това? Но... Всичко може да кажеш. Не знам какво ми остана за мен, освен че всички ти неща, които каза. Patreon ще повторя, че е важно. Да. И ще кажа, че тази среща с Иван Ланджев беше една от предстоящи следващи ще имаме също. Така, че... Какво ти е впечатлението за Иван? Ти не го познаваш. Аз не го познавах. Да. Изключителен човек, който е много запознат с цялата ситуация около нас, около България, около света. Това се личи много в неговите есета. Да. Поезията си признавам, че не съм я чел, но за есетата и всички разсъждения, които има той, изключително ценно за мен и според мен на всички наши хора в 2200 подкаст. Така че един епизод, който на мен ми е от любимите. А, и нека да кажем, това забравихме и на самия Иван да му кажем. Всъщност Иван беше почти гласуван от патреоните в една, в едни коментари. Имаше много въпроси от последния половин час, 40 минути са само въпроси от нашите хора в Patreon. Така че ако сте в Patreon, можете и да си да предлагате гости. Ще така си поръчвате, ама нек си назвучи много добре. По-скоро да предлагате гости. Иван Ланджев е супер. Следващия разговор ще бъде на уиски. Този е на трезво. Започваме сега. Вече сме наживо с Иван Ланджев. Здрасти! Здрасти! Ние сме наживо за Patreon-ите, а епизода ще излезе в YouTube и всички аудиоплатформи в неделя. Да, точно щях да питам как работи живото предаване в случая. Еми, много е готино. Обадят се по телефона хора и ти задават въпроси. Да, но представяш си, имахме един... Затова сте слушалките. Да. Един много готин професор, който ни беше на гости, който като му се обадих за епизод, каза: ще дойда. Наживо ли сме? Аз казах само за Patreon-и. Обаждат ли се разни идиоти наживо? Защото ако е така, няма да ви стъпя. Човек беше препатил в телевизия скат и някакви такива кабеларки и трябваше да му обясним. Че идиотите са само двама. Кой е професор това? Професор Владимир Чуков, който арабист, много готин. Направихме епизод за Израел и Хамас, който не го е гледал, може да го гледа. Как сте вие, господин Ланджев Иване? Добре, благодаря. Малко задъхан, защото идвам от офиса. Да. И така, но съм, добре съм. Как съчетаваш, това е много интересно и съм се чудил винаги, как съчетаваш ти поезията, есеистиката и това да бъдеш рекламист? И то един от най-добрите, по моето скромно мнение. Ние преди доста години говорихме за вашата кампания If You Can Book a Flight, която беше брилянтна. Тя взе, че спечели. И то никак не скромно голяма награда. Да, което беше всъщност, това е първата българска кампания, която печели Лъвчев Кан. Да. Понякога и невежеството помага, защото като я правихме, аз не знаех тия неща. Аз бях от... вече не толкова нов рекламата, но все пак аз съм в тая индустрия от 5 години. И... не знаех, че български кампании не са печелили и така. И като стана, си казах, супер, добре, готино. Иначе преди това съм бил 10 години сценарист. Така че това е работа в така наречените, къде в кавички, къде не, творчески индустрии. Колкото и безумно да звучи това словосъчетание, творческа индустрия. Но това е медии, сценарии, реклама. Знаеш, че ако си писател, това не важи само за България. Където съм пътувал и живял по света, важи навсякъде. Писателите обикновено правят и нещо друго. Преподават, което аз също правя. Водят някакви колонки в медиите, да речем, пишат си свои коментари, около разни медии ги канят, което аз също правя. Или пишат сценарии, или са в рекламата. И аз правя всички тия неща и не смятам, че пречи, по-скоро дава необходимата дисциплина, която на мен ми трябва. Трябва ми нещо, дето да структурира времето. И там, където би могло да е опасна смеската, просто аз не я правя тая смеска. Не смесвам поезията си с тия неща. Тя си е нещо само за мене. Не е прекалено да го нарека дори сакрално. Има една това такава... си е моето нещо, аз си го пазя. Има една такава идея, че поетите
И аз вярвам, че е така. Казват истината и трябва да се разголят и трябва да погледнат себе си, за да извадят нещо, което си струва. А рекламистите по някакъв начин, отново чрез словото, трябва малко да ни излъжат, да направят фокус. Има ли някакъв конфликт в това нещо за тебе? Еми, според мен голямата разлика не е в това, защото добрата рекламна кампания също казва истината. Mm. Просто това е бизнеса, в който трябва да кажеш истината готино. Да, да, това е супер. Трябва да кажеш истината газарски. Да. Това е бизнеса на газарията. Защото не може просто като декларация да кажеш някакъв факт. Ето това е истина. Той продукт е много хубав. Трябва да го кажеш някакси стиляшки, да им стане готино на хората. Да. Но основната разлика, не само с поезията, ми въобще всяка форма на изкуство, защото понякога хората питат, може ли да се каже, че рекламата е изкуство, защото тя използва формите на изкуството, използва средствата на изкуството. Има по-добри и по-опитни рекламисти от мен. Аз не смятам, че съм чак толкова добър. Сигурно не съм толкова опитен, колкото опитни са разни хора, които са научили в тия 5 години. Но сред тях има такива, които казват, че рекламата може да бъде изкуство. Аз не съм съгласен с тях. Според мен не е, защото рекламата е длъжна да реши проблем. Тя е длъжна да реши проблем на бранда. Да речем, даден бранд, дадена марка ти дава задание, дава ти бриф и казва, ние имаме той и той проблем. Това трябва да се реши творчески. И вашата творческа идея е длъжна да реши този проблем. Изкуството само по себе си не е длъжно. На нищо. Освен да е добро, хубаво изкуство. Едно стихотворение не е длъжно да решава нищо. Абсолютно. Освен това да бъде просто добро стихотворение. Хубаво написано стихотворение. Изкуството може да реши проблем, но то няма такава предзададена роля. И според мен това е огромната разлика. Аз мога да се хвана да си напиша стихотворение, просто защото е така ми е кефнало. Мога и години да не напиша стихотворение, както ми се е случвало и ми се случва. Последната ми стихосбирка, аз съм щастлив, че тя има няколко преиздавания и така нататък, но тя излезе по това време 2018. Христоф Отев, мисля, че някъде казваше, едно стихотворение може и 5 години да се пише. Да, точно така е. Да. Мога години наред да не пиша стихотворение и в един момент просто нещо ми штуква и проявявам този каприз. Е, така съм си решил, пиша си. Никой не може да ме накара да напиша стихотворение. И слава Богу. Да, докато в тия, пак казвам, така наречени творчески индустрии, в рекламата и в сценариите, примерно, идва продуцента и ви казва, трябва да направим това и това, съобразете го. Обаче много творящи хора, като си говорим тук за житието и страданията на писателя, нали, много хора, нали, приемат, че тяхното, нали, това, което трябва да правят, е да пишат, да правят изкуство, както ти казваш. Пък другото нещо, което правиш, е правиш го за пари, правиш го, защото трябва да се прави нещо такова, трябва да се работи. Обаче при тебе, според мен, го има това призвание, че едното е функция на това, което правиш, написането, и другото е. Мисля, те са различни неща, но това не означава, че ти правиш едното, защото трябва, за да можеш да правиш другото. Има ли го това нещо? На мен просто ми харесва да се занимавам с език и с измислене на неща и с разказване на истории. Всъщност това е много готино. Но другата голяма разлика, за която не се сетих, е, ще направя спортна аналогия. Сценариите, рекламата, това са отборни спортове. Поезията, прозата, въобще да пишеш книги, е индивидуален спорт. Ти си съвсем сам. Ако успееш в нещо, успехът е твой. Ако се провалиш, провала, вината си е само твоя. Докато в тия неща, да напишете един сериал, да изготвите една рекламна кампания, вие сте екип от хора, вие сте много хора. Да. Всеки има разпределени задачи. Ако ти си креатив директор, трябва да съблюдаваш целия процес, но много често идеята може да не дойде от теб, може да дойде от съвсем друг човек. И ти трябва да я изнесеш накрая. Но вие сте екип. Да. Не може с този индивидуалистичен подход и майндсет. Авторски. Да, да влезеш в това. Това съм аз. Аз го направих това. Не, вие го направихте. А помага ли на твореца това нещо, че ти работиш в екип, ти трябва да изпълниш нещо. Мисля, дори майсторството на това да напише един текст, който дори ти е поръчен, не знаеш продукта, не те интересува тази тема на някой сценарий конкретен, но ти трябва да го направиш. Чисто като упражнение. Това помага ли на другата част на твореца? В смисъл на това, че трябва да. Дава ли ти нещо? Нещо. Дава ми, лично на мен ми дава. Има хора, които биха ви казали, че отнема. Аз не съм съгласен. Защото повечето хора, които са поети, биха казали, ме това отнема. Това ми взима творческата енергия. Аз съм чувал такива поети. Да? Голяма част от тях не са расли и живяли по начина, по който аз съм. Примерно, те си родени с сребърна лъжица. Те могат да не бачкат. Аз не мога да не бачкам, ако искам да съм независим.
ако искам живота ми да си зависи от мен, да мога да се издържам сам, да мога да живея по начина, по който искам, да пътувам, да помагам на близките си хора, аз трябва да работя. Ако те са родени с повече възможности, те по-лесно могат да ви кажат, ох, ама то това ще ми наруши творческия ритъм и не знам си какво. Да, защото ти можеш да не го правиш, аз трябва да работя. Това първо. И второ, смятам, че пак дава ми тая дисциплина, която е нужна. Работиш с крайни срокове, с някакви дедлайни, тренираш си мисленето. Това може да ти помогне в другия свят. Кой е твой най-голям мотиватор? Защото има хора, които ти казват дедлайна, има хора като мен, които най-големият мотиватор на този свят е дедлайна. Имаш и дедлайн, то трябва да бъде свършено и това е мотивацията, защото може да би да намираш друга. Това е най-голям мотиватор. Трябва да се направи много хубава мантра. Doing. В смисъл, някой трябва да го направи. Да. Както казва Гогинс, somebody gotta carry the boats. Някой трябва да ги пренесе тия тъпи лодки, нали? Абсолютно, да. Смисъл, трябва да го направи някой. Аз говоря в едното есе от тая книга за един човек на име Майкъл Колинс. С много любопитна история. Той е бил част от експедицията, до Луната през 1969 с Нил Армстронг и с Бъз Олдрин. Обаче тия двамата стъпват, а той не стъпва. Значи пропътува целият този път. Да, целият този път до Луната и не стъпва на Луната. Той остава в модула, или как се казваше това там. И защо? Защото някой трябва да кара. Трябва да има един човек, да те свърши тая работа. Да. И се шегувам с това. Си представи си, отиваш целият този път, връщаш се. Жена ти те пита, примерно. Няколко месеца ама трябваш или колкото е ама там. Ама тебе не те дадоха по новините. Да, защо не стъпи на тази луна? Беше ли там изобщо? Питата е как беше на луната. И той трябва да каже, еми, аз не стъпих точно на луната. Те Бъз и Нил. Да. Ма как Бъз и Нил? Ние тук толкова време те чакаме, ти дори не си стъпил. Еми, някой трябваше да кара. Да. Има работа, която трябва да се свърши. Това е достатъчна мотивация сама по себе си. Mm-hmm. И после удовлетворението от това, че си казал, че ще направиш нещо и си го направил, е много хубаво. Книгата е страхотна, между другото, ние... Благодаря. Препоръчваме в началния анонс, препоръчваме и сега, ако не сте гледали началния анонс, за неизбежната случайност. Ти казваш, че близо 7 години събираш тези фрагменти и есета. Всъщност повече. Всъщност повече. Седмицата обаче е важна, защото започваш с едни 7 предговора за един господин, който 7 пъти има злощастието да бъде ударен от гръм и накрая въпреки това се самоубива заради нещастна любов. Аз много обичам седмиците, даже имам една песен от вече преди 8 години, на 28 бях, на всеки 7 се казва, в която изследвам себе си на 7, 14, 21 и 28. Ти обаче правиш още по-интересен разрез, защото ти казваш, сякаш на всеки 7 години се случват едни процеси в обществото. Нашето поколение, аз съм 87, ти мисля 86, да. Нашето поколение протестира сякаш на всеки 7 години. 2013 бяха големите протести, известни като големите протести 2013. Бяхме там, да. 2020 и там бяхме. Последва. Все още Пеевски се гневи от телевизора на всичко живо, но кажи ми, значи чакаме. Има ли някакво, какво трябва да е, 2027 ли пак ще се събираме? Няма къде. Да, наближава. Знам ли, аз в известен смисъл... Трагичен въпрос е този, но... Тук се пошегувах и със себе си, с целият път, който тая книга трябваше да излъка души. Да. Защото да, първоначалната идея, като намерих тая рамка и тая история с Рой Саливан, горския рейнджер, удрен 7 пъти от мълния, рекордьор на Гинес и така нататък, си казах, това седмицата е хубаво. Наистина може текстовете да са от едните големи протести 2013 до другата 2020, да го вържем така седмицата. В известен смисъл това стана и с поколението на нашите родители, защото 89-та те пробваха да бъдат прави. После 7 години и съвсем малко 97 да. Януарските събития. И си казах, добре, ще направя това, от което една книга има нужда, и това е илюзия за структура. Че нещо структурирано разказваш, не хубаво ще стане. Джаз. Да, обаче то не стана така, защото минаха още години. Не излезе 2020. Аз продължих да пиша нови и нови текстове. Тоест, аз пишех есета, не пишех книгата. Пишех текстовете, не пишех книгата. И трябваше да
да дойде 2023-та, чак трябваше да се окаже в Щатите, където прекарах известно време, и там да успея да я завърша и да я завържа идейно. Едновременно. Да зашиеш. Да, и тогава стана. А това парче, което ми казваш, ми е интересно, ще го чуя. Ще ти изпрати. Аз имам едно стихотворение подобно три възрасти. Mm-hmm. На 22, 44, 88 един човек. Да. Яйц има едно стихотворение, The Three Ages of Men. Така че това пътуване през възрастите... А и аз имам едно парче за три възрасти от последния албум, между другото, и него ще ти го изпратя. Това е един много хубав джаз. Супер, чак как беше това? Само секунда. На всеки 7. А другото не го помня как се казваше, въпреки че ми от последния албум. Последната песен от последния албум. Аз ще те питам, тази липса на структура плаши ли читателя? Защото аз съм чувал хора, които... Не, на Яйц е The Four Ages of Men. Извинявай, той е The Four Ages of Men. Яйц винаги е с предимство пред всички нас, така че. Та пречи ли това тази липса на структура в един читател? Защото човек, един читател, като погледне, като вземе една книга, иска да знае какво ще се случи горе-долу, да предвиди какво се случи от началото до края. Това плаши ли читател и как ти се осмеляваш като да изкараш книга, която няма наистина някаква структура? В смисъл, съчетание от един сборник от есета и... Ми всъщност то се получи структурирано, но нещо заради тия 7 мълни, тия 7, аз разделих книгата на 7 раздела, на 7 глави. Предизвикателството беше, че това са много различни текстове, писани в различни години. Да. Има чисто литературна част с такива есета, портрети, ескизи, очерци за мои любими автори. Някои от тях все още живи, с които общувам, като и големия Иван Теофилов, като Георги Господинов, с когото работим заедно и ми е редактор на предишната и на тази книга. Иван Теофилов на предишната също. С хора, които отдавна не са между живите, като Иван Радоев, има текст за Христо Ботев дори, с любими световни автори, не че тези, които казах, не са световни, според мен. Има един-два превода на Одан и на Толстой и на Бродски. Освен това, да речем, има такава лична част с мои истории, детството ми през 90-те, разни други лични истории, които само са маскирани като есета, но всъщност са си разкази. Аз бих казал също, само бих казал също нещо, защото спомена Георги Господинов. За мен е естествен роман и Физика на тъгата са пък сборник на есета в обединение под някаква тема. За мен е, прямо той така пише по същия начин. Еми, според мен има много есета вътре. Когато поет пише проза. Да. Защото ние двамата тръгваме от поезията. Той започва от поезията и продължава да е поет. Това някакси не минава с времето. Особено ако е нещо, което смяташ за толкова вътрешно присъщо и важно и близко до тебе самия. Това не минава. Та по този начин и аз тръгнах от поезията и всъщност никъде не съм отишъл. Аз съм си при поезията. Но да, има злободневни политически текстове, за които много се чудихме дали да ги оставим. Включително това, което гръмна и стана вайрал сега, когато го записахме на видео. Българското селфи. Да, с Захари Бахаров. Ние се чудихме с Георги Господинов дали да го оставим в книгата, защото си казахме, може да е остаряло, то е писано преди 2 години. Но решихме да оставим и тия злободневни текстове. Има няколко хумористични, такива съвсем фейлетонен стил. Да. Има есета за джаза, защото много обичам джаз, текстове за Колтрейн и за Майлз Дейвис. Честа за Колтрейн и Майлз е велика. Той говори как всъщност обяснява колко е бъбрив Колтрейн на Майлз е в паузите, но любимата ми част беше когато каза, но в интервютата е обратно. Да. Майлз говори, Колтрейн си мълчи. Да. Това е много, много съществено. И той си казва всичко човека. Той си го казва с музика, Майлз има нужда да запълни паузите, но там егото е малко по... Така е, безспорно. Въпреки, че Майлз е Майлз. Есета за боксьори, за Мохамед Али, за Джак Джонсон с Майлз Дейвис. Да. Майлз Дейвис също е обичал бокса много и е тренирал. Е, това му е помогнало да излезе от хероиновата дупка голямата. Да. Мисълта ми е, че толкова много еклектични, различни текстове, които на пръв поглед нямат нищо общо помежду си, трябваше да ги вържа някак. И мисля, че се получи интересно. Казвам още в началото, нека гледаме на тая книга като на разхвърлен албум с снимки на това време. Точно така си усещам. Да. Тук стана това, на мен ми се случи онова. По това време четях или слушах тия работи. Или бях или къде си. Да, да. И така. Много е свободно, много диша книга. Любопитно четиво се получи и аз съм много щастлив и трогнат от начина, по който хората я приемат тая книга. Защото аз не си поставям такива цели. Не съм си казал, сега ще напиша бестселър, който ще се продава и вече сме на трети тираж. Не, аз си казах, ще напиша тази книга.
да ми се махне от главата вече. Имам ги тия текстове. Ще напиша това, което мога в момента. Да. По най-добрия начин, по който мога в момента. И аз дори не бях в България, когато тя излезе. Тя излезе тук без мен. Първото издание се изкупи така от уста на уста. Аз нямаше мест да ходя по телевизия или да рекламирам. Е, да, ама ти си човек, който от доста време, последните си от 10 години си в полезрението на хората, така, които четат по различни поводи и статии, поезията ти най-вече. Не мисля, че е имало нужда от чак такава голяма реклама. Да. Но всъщност, то, може би това, което наистина гръмна, беше това видео на Захари, което вие направихте. И то буквално преди няколко седмици. И то си гръмна. Това, какво мислиш? Сега няма да коментираме... Да коментираме. Добре, искам да задам по-така въпроса, без да засегна много хора, защото постоянно го правя в този подкаст. Дай ще ги засегна. Но от кога мислиш, айде да върнем назад. Те ни засягат. Да, как тия противоречия, наши родни български, могат да бъдат решени, откъде идват? И то говоря по-скоро за вътрешните ни противоречия, които ти така добре си описал. Искам всички да знаят, че ние сме измислили компютъра, но да не ме превръщат в компютър. Тип, мразя Запада, но искам децата ми да учат на Запад. Как, откъде идва това нещо? Това някакви натрупвания от османско време, през социали са, или е нещо по-скоро родено от 90-те, което ние си носим като някаква травма такава, и някаква чувство и за малоценност, и едновременно с това и доминантност, особено. Как го виждаш? На мен тая проблематика ми е изключително интересна. Да. И ми харесва да уча за нея и да се занимавам с нея, да се опитвам да давам своите... Те не са и отговори, по-скоро това, което наблюдавам, наблюденията ми по въпроса. Има такова нещо като българска ситуация, като българско преживяване в света, като българска захвърленост в света. Любопитно ми е откъде идва тя. От друга страна е много опасно да се вживяваме в нея. Струва ми се, че ние прекалено много се вживяваме. Малко е провинциално, без да се сърди никой. Дори в уникалността на собственото си нещастие се вживяваме твърде много, което ми струва вредно. Не е ли право пропорционално на мегаломанията, защото ако ти си най-уникалният народ, вероятно имаш и най-уникалното нещастие. Да, обикновено тия неща вървят заедно. Не страдат толкова. Те имат най-великите открити на света, но пък не страдат чак толкова. Те са. Да, но нещата трябва да са най. Ако сме нещастни, ние държим да сме най-нещастния народ на света. Ако сме древни, ние задължително трябва да кажем, че сме най-древните на света. И сега, очевидно е, че нищо от това не е вярно. Обективно не е вярно. Нито обективно едно от тия неща. И ние нямаме нужда от това. България е достатъчно прекрасна страна, без тая перманентна нужда от самомитологизации. И знаеш кое е най-голямото доказателство, че сме тук? Да. Ние, нашето поколение, че сме тук. Това е доказателството. Да. Нямаш нужда от цялата митология. Ние сме направили своите избори да се връщаме тук. Да. Аз винаги избирам в крайна сметка билета ми да е двупосочен и да се връщам. Живял съм в чужбина, избирал съм да се връщам, имал съм възможност да остана. Да. И не го казвам като някакъв пример за родолюбие. По-скоро е хладен факт на родолюбие. Аз обичам България и се връщам тук. Всички сме така. Доказва го избора ми да се връщам. Да. Не, държа да го подчертая, защото като стана вайрал това есе и после видео, много от нашите, така да ги наречем, идеологически противници, те поне се изживяват за такива. Макар че ние идеологии не проповядваме, подеха кампания срещу това. Те казаха, видиш ли, това е политическа поръчка и нарочно съвпада сега с изборите и с балотажа. Майко мила. Как си го сметнал хубаво? Да, аз съм го написал преди 2 години, съвпадне сега с балотажа. Това първо. Второ, нека бъдем честни, колко е трудно в България нещо да съвпадне с изборите. Когато са нон-стоп, буквално. Да, ти каквото и да направиш, се на сляпо да стреляш, ще оцелиш някакви избори, да. Особено през последните години. Цялото нещо с тия видеа, не само с това, а с трите видеа, защото те са три, стана последния начин. Както ви казах, книгата излезе докато мен ме нямаше. После аз се върнах в България посред лято, половин година прекарах в Щатите, където специализирах, бях гост-лектор в University of Chicago. По Fulbright. Да. Върнах се посред лято и тогава пък хората в София ги нямаше. Да. И нямаше как да направим премиера. Да. Направихме няколко четения в градове в страната. Приема много ни укрили. Много ни хареса как хората посрещат книгата, как се интересуват.
И си казахме, нека не убиваме премиерата. Нека ще дойде, ще дойде септември, ще измислим нещо и ще направим премиера. Обаче аз не съм най-организираният човек. Хората, които не ме познават, си мислят, че съм, защото се занимавам с много неща, но това е дълбока заблуда. Ма ти си поет, не да. Би трябвало да си организирам. Организационното ми безхаберие, тук се намеси и ние септември не сколасахме, както се казва, не успяхме. Дойде октомври, пак нищо не направихме. И вече в самия край на октомври си казахме, бе добре, ние трябва да направим нещо за тази книга. И се свързах с мои любими актьори от формата Поетите Лайв, където те четат мои стихотворения. Аз ги познавам от годините си на сценарист на известни български сериали, работил съм с тези хора. Оказа се, че аз харесвам тях, а те харесват книгата. Първото не е изненадващо, второто е изненадващо. Но нека наречем това неизбежна случайност. И те казаха, да, супер, хайде, ние много искаме да четем от книгата. И Рени Веселинова, на която използвам случая да благодаря, засне видеята и ги монтирахме заедно. Актьорите са Захари Бахаров с Българско селфи, Бойко Кръстанов с Милиони едно желание, едно есе за детството ни през 90-те. Страхотно есе. И с спирането на тока, и защото това са неща, дето сме ги преживяли и ги гледаме с въздишка и много ни е мило. Да. Не страдаме по тях. Това си го ловил жестоко просто. И Теодора Духовникова, която прочете един любовен текст, Срам, той е част от едно есе в две части, две бележки за любовта, това е втората бележка. Срам, много исках първо жена да прочете този текст, който е мъжки текст, писан за, да, от мъж за жена. И то каква жена си избрал? И второ, исках не просто да е жена, актриса, исках да бъде точно Теодора Духовникова, която има едно много особено, необяснимо качество на скъсяване на дистанцията с аудиторията. Не мога точно да го посоча вербално това, което прави, но е уникална в това. И тя направи този текст. От трите, този с Захари гръмна. Как си го обясняваш това? Ами, защото се оказа своевременен. И тук хората казаха, ама това е поръчка, не знам какво това е за избор. Пълни глупости, добре, ясно това, е, това не го коментираме. Това не са ли неща, които си ги говориме и ги знаем от, не от вчера, не от днес, именно, от години? Именно, другата тенденциозна теза, която се издигна, беше, че това било българомразко есе, някакси антибългарско, че това го правят хора, които не са родолюбци, някакви такива разглезени либерали, жълтоповедниците. Да, точно тия пък аз му странна история. Ма той Захари го отнесе много. Ти си взима толкова време парите от националната лотария, сега извърши почвам да представиш. Да. За щастие той е пич и не му пука от тия глупости. Но той може би най-много го отнесе, ако трябва да бъдем честни, защото все пак е там отпред. Актьора винаги го отнесе. Да, много хора пък тръгнаха да го крадат и изрязаха нашите начални надписи с източника, откъде е това. Да. И решиха да си го плеснат на профилите, за да им привличат трафик. Което е много смешно в известен смисъл, защото това изисква усилия. Ти трябва да даунлоуднеш видеото през някаква програма, трябва да отрежеш надписите, го качиш наново. Трябва да извършиш някакъв труд, за да откраднеш нещо. Не подценявай мерака на хората за лайкове и трафик към страниците. От всички тия глупости, които се изговориха, аз нямам никакъв проблем, защото хората, както аз съм свободен да пиша и да казвам това, което казвам, хората свободно и го четат както искат. Няма проблем някой да не го харесват. За наше щастие повечето хора го харесаха и то стана хит и реагираха чистосърдечно и така. Любимото ми е само да кажа, съединението прави силата, но всеки сам си преценя. Това просто е прекрасно. Единственото, което си признавам, че до някъде стигна до мен и ме подразни, беше тая теза с антибългарското. Защото аз, както казах... И какво антибългарско има? Но обратното е, този текст е патриотичен текст. Аз мисля, че той е невъзможен за написване, ако не обичаш България. Чудо, ти пукът, няма да го изразиш това нещо. Това е патриотичен текст и ако наистина обичаш родината си, както обичаш семейството си, ти имаш право да и кажеш някои неща. Да си говорим директно. Да, този текст говори за тия противоречия, но в крайна сметка той... The clue is in the name, както се казва. В заглавието е ключа. Той се казва българско селфи, написан в първо лице. Аз не изключвам себе си. Точно така. От всичко това. Това сме ние, повече или по-малко. Има го във всеки от нас. То е селфи и ако на нас не ни харесва това, което виждаме в огледалото или в дисплея на телефона си, може да не виним огледалото и да не виним тия мъже с голи глави, актьора и автора. Мафията на голите. Да, защото, нещо има така. Замислете се, този текст е писан преди 2 години. Той трябваше да е морално устарял. Трябваше да не е актуален. Да му е минало времето. Що не е?
Даже още да. По-силен от преди две години, според мен. Преди две години нямаше определени субекти на сцената. Точно така е. Тоест, ако нямаше верни неща вътре, той въобще нямаше да предизвика никаква реакция. Да. Просто щеш да е нещо, някаква отживелица там. Но очевидно нещо е така. Не, нещата са в десятката и сега ти си майстор на словото и си ги маркирал много точно и много, много лаконично, но в десятка. Ами... точни изстрели, а пък сега Захари си е Захари, нали? Той има един такъв като него и когато той ти каже тия неща, то боли. Защото той има възможността да казва нещата, така е, да те заболи отвътре. Също аз исках точно той да прочете това нещо, защото има пак една много специална характерност при... Защото е Захари. И някакси ти казва нещата... Е, сега ще ти кажат, просто е така, както е. Простичко. Да, няма да го украсявам. Да. И впрочем, това е в тона на есето. То е написано умишлено като един вид омаж към Станислав Стратиев и неговата българския модел. Да. Заради това е българско селфи. Намигването не е случайно към Стратиев и към неговото писане. Но няма нито една хипербола, нито едно търсено специално преувеличение в есето, за да засиля някакъв художествен ефект. Аз мисля, че нещата са така. И съм склонен да защитавам тия тези. Това диагноза ли е според тебе? Или е просто по-скоро така, факта е този, той е тъжен, това е. Или е по-скоро диагноза, от която ще последва някакъв тип, или имаш предложение за някакво улечение. Той е смешен и е тъжен едновременно. В един чеховски смисъл е и смешен и тъжен. И аз нямам отговори, пак да се върнем в началото, задача на изкуството не е да дава отговори, но казвам какво виждам. И до някъде ми помогна и промяната в оптиката от времето в чужбина, защото като си далече, като минеш от близка на далечна дистанция, виждаш по друг начин. Ние трябва да сме способни от време на време да се виждаме отстрани. Трябва да сме способни да гледаме в огледалото, без да критикуваме самото огледало. Имаше, Парцалев май го казваше в телевизионната драматизация на Зехта Радке. Да, имаше едно много хубаво. Казваше, той огледало исках щупване. Хич не ма дава хубав. Да, ако огледалото не ма дава хубав, значи огледалото е. Той исках щупване. Добре, ама има и нещо друго. Много пъти сме си говорили в подкаста за опита да се прави диалог, за опита да се опитаме някакси да проведем аргументация и доводи към това, което много условно наричаме другата страна. Ти много ме замисли в книгата на едно място, когато каза няма как да стане с доводи и аргументация, да оставим тъпана на глупостта да си бие, перефразирам, но в тази посока беше и песента на глупостта да си звучи, просто трябва да се уморят. Няма как да стане с нормален разговор. Отчаиващо е моето заключение, за съжаление, последната една година и половина, две е същото. Но обаче се опитваш па да говориш. Но си говоря. Но си говориш. Да. Какво мислиш за това? Има ли... Първо, в никакъв случай не трябва да допускаме това. Много наши либерални приятели го допускат като грешка. Да. Не трябва да превръщаме невежеството в някакво велико мъченичество. Защото много често сега невежеството се припознава в бунтарство. Тъй като то се смята за отречено и почва да говори в следния тон. Невежеството, то нека го персонализираме. То казва... То милото. То казва, на мен не ми дават да говоря. Да. Истините, които казвам, пречат и мен ме цензурират. Това е смехотворно, но и не трябва в нашето време, в което всеки говори. Първо те са свободни, го казват и постоянно го казват от всякъде. Да. Имат всички платформи на света, монетизират съдържанието си. И имат много повече гледани от нас, by the way. И примерно едновременно хвалят комунизма колко е било готино и казват... Лошото на сегашното е, че сега това е новия комунизъм. Си двете, но хем е било супер. Не съм го чувал, обаче мога да го поставя. Това, което каза, извинявай, че те прекъсвам, е много важно и ще го кажа само веднъж, ще спра по тази тема, но ако човек прекара часове да слуша доктор Николай Михайлов, професор Иво Христов и разни други интелектуалци като Вацев, винаги всичко стига до тезата, че Европейския съюз и Съветския съюз са един и същи тип диктатура. Те витиевато стига до тия заключения. Да пробват да го кажат Съветския съюз. Но всичко води до там. И ако човек малко от малко се е срещал с текстовете на Георги Марков, пък не дай си Боже Солженицин и някакви такива неща да е чел,
просто то канти безумно това твърдение. И естествено Европейския съюз има много проблеми, за които трябва да говорим, особено пък ние като едни скептични балканци ги виждаме много ясно, но да кажеш, че Европейския съюз и Съветския съюз са една и съща тоталитарна диктатура, която нас българите ни мачка, е доста лудо. Нелепо е, грешно е. Нека за протокола каже доктор Николай Михайлов, е много умен човек. Никой не това, казва, което не е. Той говори, според мен, критиката му идва от неговата християнска гледна точка, православна гледна точка. Но става дума за друго. Голяма част от тези хора се възползват от всички плодове на свободата, включително свободата на словото. Точно така. Монетизират своето съдържание и в същото време казват, че са гонени. Апела ми към другата страна, към либералите, да не допускат това да стане реалност. Не се опитвайте да забраните тези хора. Абсолютно. Нека те говорят това, което те говорят, нека ние говорим това, което ние говорим, и обществото като гражданско съзнание да порасте достатъчно, за да отсее само кое е вярно и кое не е вярно. Обаче в последните, последните години се роди едно нещо, което малко звучи като обида. Да. Брик, не би трябвало да бъде такова. Пък ще те питам директно тебе, защото ние така не сме го разисквали този въпрос. Какво означава си жълтоповетник? Защото ти си много пъти си обвинявам в това нещо и това се превърна в една обида. С какво се характеризира един жълтоповетник и ти такъв ли си? Представя това какво значи. Ами ето, защото ние не знаем, ще питам и тебе. Защото ние, според тия хора същите, ние дори в някакви ситуации сме били жълтоповетници, да ти кажа. То от надежда, аз съм от правец. Не сме виждали жълтите павета на снимка, съм ги виждал аз само до. Не, бе, ние живеем в центъра последните няколко години. Двамата въпроса е, че сме отраснали в една София. Човек може да живее където си иска, никой нищо не може да бъде. Добре, ма кажи ми какво, дай да го да се опитаме да видим какво е това нещо. И лошо ли е това да си жълтоповетник също сега? Аз не смятам, че се нуждая от някаква защита, но Аз рядко говоря за себе си като житейски път и биография. Да. Те, че тези хора нормално да не знаят за мен, но живота ми няма нищо общо с това, като детство. И. Ма хубаво е да те прочетат и ще разберат някои неща. Които, да. Аз съм дете на разведени родители с майка учителка, което автоматично означава бедност през 90-те. Абсолютно. Не съм израснал в София, роден съм в Сливен, рода ми в самата фамилия Ланджевата от Панагюрище, много стар род, с който се гордея, там ни има в музея на Априлското въстание, и като се говори за родолюбие, могат да видят пушката на Лука Ланджев или списъка с четници, където има Ланджеви, които са умрели за България. Така че нека да не ходим там. Добре. Но, хубаво да го кажеш. Добре, окей, казвам го. Да. Опитвам се да бъда, доколкото мога, това, което се нарича self-made man. Не съм 100%, защото много, много ценни хора са ми помагали, но се опитвам да бъда независим и свободен, да изкарвам парите си сам. Не съм никога бил на някаква синекурна длъжност, на някаква държавна работа. Голяма част от тия хора са. Това е иронията на съдбата. Те нищо не са ми дали. И нямат право да ме обявяват за никакъв. Но ако се чувстват по-добре така, окей, нека да ме обявяват. Мен какво ме интересува това? Хубаво, добре. Жълтоповетник. Ма трябва да обида това. Добре, ми, не. Според мен е това, което се случи, е, че едни хора, които ходят да протестират, сред които сме и ние, изведнъж станаха някакво нарицателно за едни други хора, които така вярват, че България трябва да бъде независима и самостоятелна, което и ние също вярваме, че трябва да е независима, но и самостоятелна. Път е, но пътя е различен, както каза ти. Да. Остави това на страна. Ма те използват тия епитети независима и самостоятелна, изпразвайки ги от съдържание. Те просто искат България да се върне в източната руска орбита на влияние. Точно това е. При мене срещат голямо, не мога да си ме обяснят, защото аз съм английски възпитаник. Да. Малко уча английски цял живот. Наскоро се върнах от щатите. В същото време. По руска филология. Да, написах докторат по руска литература. Руска литература. И съм ходил няколко пъти в Русия. За разлика и аз съм ходил да го кажа. Да, ето, за разлика от 90% от българските путинисти, ние с теб сме били в Русия. Да.
Имаме приятели в Русия, абсолютно, с които си общуваме и до ден днешен и знаем как стоят нещата там. Защото сега другата мантра, която се повтаря във връзка с това, дето го казва, е, че имало цензура в Западна Европа и в Щатите, пък свободата на словото процъфтявала в Русия. Майко мила. Как се казваше на Новия газета главния редактор? Муратов. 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 Има страхотен, мисля, че е нов документален филм за него в HBO, който препоръчвам на всеки. Изключително добър документален филм, който го проследява последните 2-3 години. Всичко, което този човек прави, всичко, което Путин прави срещу него и упоритостта и родолюбието на Муратов да си остане в Русия, въпреки всичките му възможности да се махне, въпреки че те местят дейността на Новая газета. Гледайте го, не помня как се казваше филма, но напишете Новая газета или Дмитрий Муратов в HBO, ще ви излезе филма разкошен. Извинявай. Опитайте се в Русия да отидете и да кажете нещо против режима на Путин. Няма как. Публично, официално. Да видим какво ще стане. Защото нашите, моите и твоите познати и приятели в Русия не могат да го кажат. Да. Казват го тия, които успяха да избягат от там. Да, това ще да кажа, те не са и вече там голяма част. В Чикаго успях да се срещна с големия съвременен руски поет и въобще ерудит, водещ интелектуалец и критик на Путин, Дмитрий Биков, когото от години следя, той беше тровен в Русия. Да. По на същия принцип, на който тровиха Навални. Оцеля, успя да избяга, по-настоящем е госпреподавател в Корнел, но дойде за няколко срещи в Чикагския университет и си говорихме и с него, и с други руски дисиденти. Това изобщо не е шега. Говорейки за свобода на словото и цензура и кенсел култура, хора, има буквална кенсел култура. Ще те канцелират така, че никой няма да те намери. Така че дайте да мерим с един общ аршин. Да, и е хубаво да кажеш, че това, че говорим за тези чисто тоталитарни приеми на Путин и това, което случва в Русия, не значи, че отричаме, че има наличие на тип крайно либерален, крайно ляв тип цензура в Европа, че се толерират определени неща. Но това са различни теми, според мен. Не трябва да ги смесваме и това, че когато кажем да, Путин убива журналисти, не значи, че сме за най-крайно левите и безумно леви модели, които се случват в целия Запад. Да, всъщност така се поставя обществото тази тема. Да. Или си еврогей, или си... Нали, то... да. И това съм го чувал много често, така че... Можем да се съгласим, че свободата на словото все пак би трябвало да значи нещо повече, нещо по-важно от това просто да имаш правото да обидиш някого, че е гей, да речем. А тук ние в България си има правото да си обиждаме, както си искаме, особено това тема, е свободата. Свободата на словото означава да имаш право да говориш против властта и да не се страхуваш за живота си. Естествено, длъжни сме да кажем, свободата на словото важи и за слово, което не ни харесва. Това е вярно. Тя важи и за слово, което не ни харесва. Свободата на словото, първата поправка в Конституцията в Щатите, по същество важи дори и за хейт спич. Да. Там с кенсел културата е нещо по-различно. Тя е, убедих се, тя е нещо по-скоро корпоративно. Тя не идва от държавата, защото няма такава държавна политика да те спират да говориш нещо или някой да те изчезне и да те убие. Да. По-скоро да речем, ти си известен човек, казал си някаква простотия и твоите спонсори почват да си изтеглят договорите, защото разни хора в Твитър са оплакали. Да. И съответно бранда го е страх, че ще загуби пари. Да. Какво май Кевин Харт беше най... Кой беше най-известният случай? Това става. Тия неща ще се променят в първия момент, в който някой бранд е достатъчно куражлия и покаже топки. И каже, ми, ние няма да си спрем договора. Сега, има случаи, в които трябва да бъде спрян договора. Примерно с последните изцепки и тежки простотии на Кания и Уест. Човек напълно може да разбере, че Адидас спряха договора. Да. Трябва ли да кажем, че това е кенсел култура? В случая конкретно... Това е бизнес. Да, е бизнес и е някакъв здрав разум. Ти ако ми вредиш на бранда, ако някой право да... с когото си подписал договор да ти е рекламно лице, излезе и почне да говори, че Хитлер е супер. Да. Нормално да се махнеш оттам. Да. Разбира се, има и примери на истинска кенсел култура, но пак понятията не трябва да се... къде разбрани, къде недоразбрани да се прехвърлят на местна почва. В България още няма пример. Аз това ще те питам точно. Защо в България толкова ни е страх от кенсел култура, от това неолиберално, от лок културата, като ние не сме се докоснали до нея, освен по медии и по филми. В смисъл, ние абсолютно не знаем какво е това. Някои неща погрешно се наричат по този начин. Да речем това, което стана с момичето в Стара Загора.
което беше ужасяващо, отвратително, да. И вдигна естествено цялата нация на протести. Това беше много важно да се заяви, че не може повече така, това е чудовищно. И какво стана? Излезе Вежди Рашидов и се чу случайно по микрофона, че говори за това, че като се... Какво беше? Че като се промени закона... Той дори не излезе, той идиотското беше, че да отиде в паузата. Точно и каза, айде, стига сме се занимавали с курви, айде вече да се приключваме. Едва ли не всяка курва ще има оправдание. За да... Да. Да. Въпросът ми тук е изказването и повода. Кои са тия абстрактни курви в кавички, за които бившия министър на културата говори? Това момиче ли има предвид? Защото ако има предвид него, това е ужасяващо. Кои са тия някакви курви в бъдещето ли? Или в миналото? Не, той може би вижда тази мито мувмента, което имаше ситуации, в които наистина не бяха насилвани жени, пак те се изявиха, казаха, бе, тома насилието. Мисля, може би това има предвид, колкото се опитна. Много сега се стречвам да се опитам на мъжчета, нали има? Не, той постъпи правилно, като си подаде оставката. Да, да. Това е добър начин да се реагира на тази ситуация. Не да продължиш да се изкарва жертва. Не знам сега какво говори публично, но не ако говори. Се изкарва жертва, това не би му правило чест, защото не е жертва на нищо. Какво се случва в американските университети? До нас достигат, сега говорихме за корпоративната cancel култура, но има и много неща, които чрез интернет достигат до нас, за това, че в университетите младите студенти са повечето са крайно леви, крайно чувствителни, но по-интересното е, че много от професорите имат някакъв тип марксистски бекграунд и са леви, като повечето интелектуалци в западния свят. Да, аз бих казал, че може би за мен лично, аз разбирам, че оттам тръгва, от университетите по-скоро, за мен е това движение цяло. Какво е твоето впечатление? Голяма част от принципно публичната роля на интелектуалеца е да бъде контра на статуквото. Да. И в капиталистическо общество много често интелектуалците са леви. Точно. При нас модела заради толкова години наред тоталитаризъм и соцдиктатура, модела беше преобърнат. Интелектуалците бяха десни. Той на запад след архипелаг ГУЛАГ леко се срива този модел. Да, така е. Да. Защото някакси изведнъж се сетиха, значи разбраха за какво става въпрос и всички френски интелектуалци, които възхваляваха Мао и Сталин, изведнъж разбраха за Солженицин. Да. Много хора не знаят, че Пол Пот примерно е учил във Франция 68 години, след това се завръща в Камбоджа, но това си го вижте в Google, забавен факт е. Извинявай. Водещи философи по това време в Франция директно неприкрито възхваляват Сталин. Това не бива да се забравя. Преди Маркузе да обърне модела и да стане всъщност битка на малцинствата, а не на класите. Да. Това, което става в щатите, наистина, особено в хуманитаристиката, в тия департаменти по хуманитарни науки, особено в литературите и на философските факултети и прочие, има такава лява нагласа, има такъв ляв уклон. Това се отразява до голяма степен на студентите. Те искат да са по-леви от преподавателите си и така нататък. Случва се това, но някои неща отново не отговарят на опорките. Примерно, сега много е популярна опорката, че има наложен кенсел, пак кенсел култура на руската литература на Запад, в Европа и в Щатите. Аз такова нещо не видях. Бях в департамента славянския и абсолютно никой не ми е пречил да говоря за Толстой, за Достоевски, никой не е пречил руските класици да се преподават, никой не е пречил да се изучават. Студентите се идват на лекции, слушат, интересно им е. Така че аз не съм видял това нещо в университетския кампус, специално в Чикагския университет. Усети ли другия тип кинсалиране в литературата, да кажем, Мелвил е бил жена си, затова няма да учим Моби Дик, или Еди кой си имал Роби, затова няма да... Тоест това вадене на автора от контекста на времето му и заради това някакъв морален съд върху произведенията му, който да се произнесе. Този морализаторски опит за бутане на канона съществува и мен лично много ме дразни. И може да спрем да четем всички гръцки мислители. Да, може да автоматично спрем да ги четем. Защото изкарва авторите от контекста на времето им. Точно това. И гледах наживо в Шикаго театър новия стендъп сет на Луи Си Кей.
любим, велик, всемогъщ и както казва Калин Терзийски, не просто известен, а прочут. Той каза нещо много всъщност задълбочено по повод робството и концепцията за робството. Тръгна отдалече, ще се опитам да го пресъздам, но много ми хареса като дълбочина. Той каза следното. Човечеството се развива през идеи. От самото си начало. На някой му хрумва идеята, студено е, ще запалим огън, ще се варем около огъня, ще се стоплим, that's a good idea. Окей, това го правим. Продължаваме нататък. Ще засадим тия семена в почвата и после ще ги полеем и после ще чакаме. И ще порасне нещо и ще си набавим храна и така ще се храним и това е хубава идея. Окей, правим го и това. Правим го. И Луи каза, и някъде много скоро след това, горе-долу третото или четвъртото нещо, за което човечеството се сеща, без никой да го е учил, е fuck it, let's get that guy to do it. Да. Абе, що да го направи? Той е там, аз няма да го правя. Да. Тоест, робството е нещо, за което човечеството се е сетило много-много рано. Което не говори добре за човешката природа. Всъщност, той е много близо явно да, човешката природа, е ужасяващо нещо. И хора в най-различни части на планетата са се сетили за тая безумна концепция и човеконенавистна идея и са я приложили. Да. И в наши дни сега едни хора казват, ако аз бях тогава, аз нямаше да имам роби. Да. И Луи Си Кей се шегуваше с тях и ги пита, сигурни ли сте? По цялата улица всички ще имат роби и ти ще кажеш, абе, вие сте много тъпи, аз не искам като вас. Нали? За щастие някой си го е казал, защото човечеството е стигнало до истината, че това е отвратително. Да. И все пак нека не забравяме, че Съединените щати водят първата си до сега единствена гражданска война заради това. Да. В крайна сметка, заради робството. Ма да, това, ако се върнем на някаква такава еволюционна психология, трябва ли се още това да някъде е закодирано в нас, че все още смятаме, че някой друг трябва да свърши някъде работата и да имаме това робско, робовладелческо мислене. Някой друг там може да свърши тази работа и някой ще... не е по-ниш от другите. Сега ще му платим. Да, ма... не, той е длъжен обаче. Това в щатите, за което говорите, има нещо общо, може би, с пуританското наследство. Защото това са спорадични решения тук и там. Някаква институция, някой някъде решава нещо. Сещам се, единственият случай на cancel култура спрямо руска литература беше, мисля, че на Пен фестивала в Нью-Йорк. Когато украински писатели, които буквално са воювали на фронта и са дошли, възстават буквално срещу включването на руски писатели в фестивала. А тия руски писатели са критици на Путин. Тоест никой не е прав. Да. От една страна можеш да разбереш украинците, защото те идват от фронта. Да. Те казват, не, ние няма, ако има руснаци тук, ние се махаме. От друга страна тия хора, дето идват от Русия, те са дисиденти. И борда на фестивала се вижда в чудо. Какво да правим? И в крайна сметка кляка и казва, че тия няколко руски имена няма да участват. И всъщност, мисля, че директорката на борда, използвам женски род, защото тя е родена като жена рускиня, която емигрира в щатите. Сега се самоопределя небинарно. Мисля, че тя е така ултралява, но... Всеки му своето. Да, нека, окей. Okay. Един приятел, така, всеки му своето, дори и на тях. Да. Не би на. Но примерно тя, която е отявален критик на Путин, в щатите е отявален критик на Тръмп, се отегля от борда на фестивал. Да. Защото казва, това не е правилно. Не трябваше това, не трябва така да се прави. Та, ето, виждате такъв случай и после какво става? Пропагандната машина взема този случай и казва, това в щатите е правило. Там всички така правят. Това е държавна политика. А държавна политика така няма. То идиощината е, че тая пропагандна машина е пуснала и такива пипала и у нас, че просто е като отвориш примерно там на Явор Дачков сайта гласове, защото аз си причинявам такива неща за удоволствие понякога. Аз, виждаш аз как, много се смея с тия работа. Взимаш много... как се копират от западни сайтове статии, заглавия и се опитват се да се вкарат в някакъв контекст, който е безумен. Днеска видях пост на Мартин Карбовски, който отишъл да гледа новия филм на Скорсезе, как се казваше...
Killers of the Flower Moon. Отишъл е, гледал го човека, написал е. А, един приятел ми всеки, го прати това. Всеки е, трябва да гледа този филм, за да видите, ние сме индианците. Велико е, разбираш ли? Е, като го поставиш такъв контекст, винаги да работи. Това е умение. Всички знаят, че Карбовски може да пише и когато реши това. Сега това не е най-добрият пример за писането му, но човека може да поставя в контекст. Ние сме индианците. Ние сме индианците. Тук има невероятен природен залеж, защото да. Вие сте гледали филма, предполагам. Аз не съм. Да, тия хора се оказват, да, това е истински случай, тия хора се оказват изведнъж най-богатите на глава от населението, може би в света, защото откриват нефт там. Си купуват си по 100 коли там. Иво Иванов ни разказваше за книгата 2 години преди филма, между другото. И каза, този роман скоро ще стане на филм, чувам нещо такова, че ще се случи, дано стане, защото ще бъде епично. То не, аз нямам търпение, съм чел книгата, нямам търпение да прочета. Много хора ми казаха, аз че е дори по-добра от интересно, филма. Интересно ми е. Филма ми хареса. Филма е супер. Аз съм голям фен на Марти Скорсезе. Много хора се оплакват, че последните му филми са били твърде дълги, но аз нямам проблем с това. Най-странно от нещо се оплачеш от някой филм. The Irishman го гледах няколко пъти с цялата му дължина, така че нямам никакъв проблем с дължината. Но ето пример за това, което казваш. Какъв извод мога да си направим? Единия, който мен ме плаши, е как остаряват талантите в България, как остаряват българските звезди и селебритите. Забелязваш ли, това е някакси българска опасност, понеже средата е много малка, когато човек стане много известен, много хора изперкват, майка му стара. Има нещо такова. И стават някаква изкривена версия на себе си. Имаш предвид съзнателно или несъзнателно? Може би е несъзнателно, нямам представа. Аз не знам персоналните случаи на много от тези хора. Беше но аз ги помня, когато бяха други. Това беше най-голямата опасност за един творец да стане какво беше да пародия на себе си, да се превърне в пародия на себе си. Аз ги помня, когато бяха други. И това е страх, който имам. Не искам да се случва и с нас. Как се поддържа този баланс представа. Да не се капсулира човек? Опитвам се да съм нормален човек просто и да говоря истината. Да, имаме дефицит на нормалност. Да се върнем на това, което по-рано говорихме. Трябва ни нормално възприемане, трезво възприемане на факта, на голия факт, че сме българи. Аз по-скоро по-трезво да приемам, че сме кое е мерилото за нормалност? Това е, защото примерно ние си мислим, че сме някакви нормални хора, но няма някаква такава съвършена истина, кое е нормалното и ние как се самоопределяме като нормални, като... Не, бе, не знам къде е това мерило, аз не знам. Само давам пример, аз си мисля, че съм нормален. Обаче отварям си вчера да излезем и не знам защо във Фейсбук на устата някаква нова песен. Да, Иване, си видях за свободата на слово. Иване, здравей, ти си пич по принцип, но видях ти безумната нова песен, в която е на площада на червения площад и после в Брюксел и говори как искали да го цензурират. Никой никога не е цензурирал устата от зелени папугай до сега е една много хубава песен. Ние можем да дадем тук същия отговор, който дадохме по-малко. Нека докато е там да се опита публично да направи някакво видео против Путин и да говори критически за кремълския режим. Нека да се опита да направи това. И тогава ще видим къде има свобода на словото. Да. Много елементарен експеримент с много директен резултат ще бъде това. За съжаление ще трябва да го спасяваме след това и да правим кампания. Пуснете устата. Такова да стане известно. Нека да видим като стане вайрал. Няма ли да има последици. Мисълта ми беше, отварям това видео и зачитам коментарите и виждам, че аз не съм нормален. Това имах предвид. Господин Ланджев, аз съм ненормален, защото отдолу има 2000 души, които пишат само истини. Сега, това, че в текста нищо не казва, малко разтяга лукуми, това си е друг въпрос, но само истини, точно така е да живее българщината и тататата. 2000, там няколко стотни, близо 1000 коментари имаше. И аз се зачитам и съм си легнал вечер с моята прекрасна приятелка и тя каза, стига с този телефон, човек. Аз казвам, не, чакай, трябва да прочета. И ставам все по-ненормален и по-ненормален и по-ненормален. И си казвам, Боже, ние сме лудите, ние сме кораба на глупците, не те. Виж, може би това е твърде наивно от моя страна, но ме ми се иска да мога да си говоря нормално и с тези хора. Иска ми се всички да мога. И на мен ми се иска, да. Аз вярвам, че мога да си говоря с всеки. Нямам проблем с това. Проблема идва от другата страна, която някакси отрича моето право на съществуване. Защото аз смятам, че тяхната гледна точка не е вярна. Аз мисля, че те не са прави. Но, дори няма гледна точка. Не, говоря по принцип за това разделение в обществото. Okay. Аз смятам, че те не са прави. Имам своите доводи и аргументи по въпроса. Мога да ги защитя тезите си. Но няма да ги нарека предатели, родоотстъпници. Няма да се усъмня в техните патриотични чувства. Защо те съмнят в моите?
Що автоматично тази страна, говорейки за нашата страна, защото вече има страни, що трябва да се атакуват личностите ни? Що трябва да се говори за нас като за предатели, необичащи България, не знам какво? Само един начин ли има да обичаш България? Плакатно. Ма, знаеш колко е налепо. Лески и Ботев да не са ти в сърцето, си някъде, на прасеца. Някъде четох за нашия приятел Захари Карабашлиев, който също ни е гостувал и един от най-големите български писатели в момента. Някъде четох някой, който обяснява този национален предател, той мрази България. Захари Карабашлиев се е върнал от щатите, за да бъде писател, знам, в България. Пич, той е такова пар екселанс българин. Не, бе, той агент. Именно, това желание за реваншизъм. Агент е супер, да. Агент е готин. Тая реваншистка озъбеност е тревожна, защото аз казвам на другата страна, вие не сте прави, дайте да спорим, да си говорим. А другата страна казва, ние трябва да те вкараме в затвора. Не, не, ще ти кажа нещо, което... Трябва да те пратим в Белене. Нали? Което казват, уважавай личното ми мнение, и мен на моменти това ме побърква, защото първо, уважението не е автоматично нещо. Уважава се нещо, с което има доводи. Когато чуя доводите, мога да уважа мнението ти, защото разбирам, че аз не съм прав, а ти си прав. А това, че е лично, това трябва да спре да се спекулира с тази идея за личното мнение, защото това, че аз не харесвам мнението ти, не съм съгласен, не го прави по-малко лично. Аз не съм бюрото по мнения. Няма да ти го взема, то остава лично. Но това, че е лично, не значи, че е вярно и че зад него стоят някакви доводи. И когато прочета на 100 места за уважението към личното мнение, има неща, които не са субективни. Нали? То дори изкуството не е, но това е много дълга тема, в която да не влизаме. Но когато ти кажеш всичко е окей в Русия и това е личното ми мнение, или не трябва сме в Европейския съюз и това е личното ми мнение. Бич, ти никога не си ходил. Аз съм ходил няколко пъти. Това значи трябва да го уважиш, защото и в столицата, и в провинцията. Виждал съм. Да. За личното, просто това с личното малко сме го експонирали. Това разделение, което го има сега в момента, винаги ли е било там и по-скоро то винаги е било там, а толкова ли силно е било винаги, или по-скоро сега с последните събития всички трябва да вземат тия крайни позиции и да има тая вражда? Защото всички знаем, че ние сме различни с едни други хора и че тия хора съществуват, обаче никога не сме се карали така публично с тия хора. А сега изведнъж всичко трябва да е публично, всичко трябва всеки срещу другия да хлеби нещо. Всеки трябва В голяма част от тия счупени разговори, от всички тия патриотарски вопли, аз виждам всъщност някъде надълбоко има отчаян апел ние да сме интересни на света. На нас много ни се иска от сутрин до вечер американците, руснаците, брюкселските бюрократи да си лягат и да стават с мисълта за нас. Да. Просто ние много искаме всички да се вълнуват от нас, да искат да ни колонизират, да се занимават с нас. И аз от скромния си личен опит на човек все пак успял да види това онова като география на света, трябва да ви кажа, че никой не го интересува. Абсолютен факт. Никой не го интересува. Ема златото, бе. Извинявай. Българското злато. Не, то, тъпо е, защото наистина на това, което се е случило, нали, е някаква форма на кражба, ма то не е някой е дошъл и го откраднал, то някого му го е дал. Добре, нали, да поговорим това, нали, тогава за... Как да кажа, за колонизаторските апетити и за интереса към нас. За да погледнем обективно фактите назад в историята. Ако е имало някакви имперски апетити към нас, те откъде са идвали традиционно? От коя посока? От изток. Няма какво да никога не са идвали от запад. Ема то се обръщат нещата. Има едно кратко пребиваване на кръстоносците, където не се овенчава с кой знае какъв успех. Но като цяло, нашите завоеватели идват от изток и от юго-изток. Говорим за Византия, за Османската империя, за Руската империя и по-късно Съветския съюз. Апетити към нас идват от тая страна на света. И ние малко сме обидени на Запада, че не искат да ни колонизират. Малко го има това. Никога няма да си го признаем, но малко го има това. Що, кво ни е? не искате ли пък нас да колонизирате? Докато за Запада, ние ако трябва да... Позиция на Запада по-скоро би била, че ние трябва да сме част от тая източна част. Нашите апетити са към Запада, не обратното. Аз сега го виждам лично. Аз седа и ви слушам и се сещам за главата за Мохамед Али. То си е цяла глава реално. От книгата? Да. Ага. В която ти казваш Принс и Дейвид Бауи бяха края на авторската поп-музика, а Мохамед Али беше края на спортиста с позиции. Вече не е само шорти и маратонки да се рекламира. В момента е само шорти и маратонки, но Мохамед Али беше последния голям спортист, който имаше
позиция и то това, което се нарича контравършал за времето си. Именно. И някакси си мисля, какво биха правили в това време хора, като ако сега се появяваха принц Бауи, Мохамед Али, който, Боже Господи, човек, който в началото, в бума на кариерата си казва, показва среден пръст на американската държава и си го излежава. И е канцелиран от всякъде. И се връща след това. Да, всъщност се той днес? Се прощава с разцвета си на спортист. Да. Защото да. Това са няколко години от неговия разцвет абсолютен да. И след това той никога повече не е същия. Той почва да печели на характери, на воля, да. Но той понася много тежки удари и това му коства здравето. И той се вижда на края. Коства годините на края на живота. Но благодаря ти, че се хвана за този пример. Да го обърнем към Русия. Mm. Моят въпрос е, що сега не може да видим много голям руски спортист от такъв ранг, който да каже, пичува, тая война е ужасна, спрете. Da. Моята държава не е права. Защото Мохамед Али прави това с войната mm-hmm. в Виетнам. Той казва една прословута фраза, I ain't got no quarrel with them Vietcong. Той казва, аз спор с виетконгците нямам. Yeah. Няма да отида се бия. Имам повиквателно от Чичо сам от армията, защото съм в такава наборна възраст. Няма да отида. Ако искате ме вкарвайте в затвора, ако искате ми отнемете лиценза, нищо, че съм световен шампион и съм най-известният човек на планетата фактически по това време. Аз няма да отида. И той го прави и си понася последствията. И наистина, щатите не са прави да водят тая война. Не. Точно както Путин не е прав да води тая война в момента. Що няма големи руски спортисти, които да излязат и да кажат това нещо? А това е явяване на... Аз не съм много навътре в, специално в Олимпийските игри, но това е явяване на руските спортисти под без флаг. Как го виждаш? Защото за мен ми е много странно. Една страна... Знаем всички, какво означава, като видиш на Олимпийските игри, на Олимпийските кръгове, знаеш, това е руски атлети, които се явяват под формата на руски олимпийски комитет. Те реално не се явяват като Русия. Това е някаква позиция или по-скоро това е дайте да сме тук, въпреки че ни казват няма да си носим флага. Там е, не знам, а не с никога не съм размишлявал тази тема. Това не, според мен не е някаква... Не е бунт, това е по-скоро. Така трябва да го направим. По-скоро това е начин тия хора все пак да участват. Да. И да не си губят те годините от спортния разцвет. Защото всеки, който е тренирал някакъв спорт и се занимавал, знае, че ако е физически спорт, твой прозорец времеви не е много голям. Да. В общи линии ти имаш най-така здравите си младежки години да го правиш това. И оттам нататък всичко тръгва надолу. Но мен този казус ми е по-интересен. Що големи руски спортисти не се обявят. И имам някакви свои отговори, но те са вече по-дълбоко философски и културно. Ема ти сам казваш, али е последния. И ти спомняш ли за наистина за някой след това, който да се обяви? Мисля, има някакви теми, по които се обявят, но те не са толкова обществено значение. Имаме дефицит на хора с позиции в момента, от всяка една сфера. Някак си... Абе, не знам... Сякаш това спря да бъде ценност. Да се изправиш срещу много. Защото много хора може да не те харесат. Да. Аз сега живея това нещо, защото в тази книга, в по-злободневната и част, има категорично изразени тези. Мисля, не половинчати. И категорично изразени. И аз смятам така. Да. И понасям и хубавото и лошото като последствие. Какво, например, имаш предвид? Коя теза е по-така се възприела по-крайно? Не, нещата, за които говорихме, реакциите покрай тия видеа, защото наред с многото хубави неща и отзиви и покани, които получих, за които съм благодарен, ги имаше и тия негативни неща. Да. В едно телевизионно студио ме питаха, вие що скарахте българите? Аз се засмях. Казах, аз ли ги скарах? Българите си бяха супер, се разбираха. Да, и се появи това видео. И се появи Иван и Захари, двамата, пак тия гологлави, негодяи, да, и просто скараха българския народ. Аре, стига, малко по-сериозно. Когато поемаш отговорността да кажеш А, естествено ще има едни хора, които ще се обидят, че не си казал Б. За баланс. Да. Но според мен, особено ако правиш творчеството си публично, ако го издаваш, ако го публикуваш, не трябва да поемеш тази отговорност. Няма как. Има и нещо друго. Мерилото на... Ти не си някаква ти не си някаква корпорация да искаш да се харесаш на всички. Е, това е въпрос. Аз искам да се харесам на въпроса, ако ти си творец, който искаш да бъдеш, да получиш такава широка популярност, трябва ли да се харесаш на всички и да си удобен на всички? Защото... Не, ти като седнеш да пишеш за един човек, някакъв твой идеален читател в главата. Да. Който би те разбрал, той е твой човек.
на една маса сте, пиете си питието заедно и този човек ще разбере и вие си говорите. Ти не пишеш на широките маси от хора, защото искам да си продам книгата. Примерно, ето пак ще върне. Извинявам се, че пак давам господинова за пример, но Времеубежище, което нали, очевидно получи толкова голямо световно признание и българско признание, то по някакъв начин се харесва и на двата фронта. Поне аз такива наблюдения имам. И на двата фронта, тук български, за които си говоря. И та, то е още по-смешно, защото сега човека спечели международен букър и се опитва да каже, че това било политическо. Той, кое точно е политическо? По-близо до микрофона. Да. Журито на международния букър също се интересуват България. Но... Съюза на българските писатели, може би не знам. Дали, такова следи. Но ето той получава някакъв широк. Да, окей, има и критика. Да, прав си, че има и критика, но някакси аз... Не знам, трябва ли да се... В крайна сметка той пише и прави това, в което вярва. И то не от вчера. И бере плодовете от това нещо. Аз също, квото се случи, случи се. Нещо, слушам българските хроники на Стефан Цанев сега, много съм навътре в нещата, много съм се заребил. И прямо той много рядко си позволява вътре в книгата да даде някакво лично мнение, анализирайки нали, историята. Е, това пренасеки... е друг тип нещо. Да, пренасяки в днешно време. Обаче неговите заключения са много очевидни. В смисъл, всеки един от нас би веднага, докато чете или слуша тази глава, ще стигне от това заключение. Но той отново изнася на преден план. Кажете, добре, сега за какво ми го каза това нещо? В смисъл, аз го знам, разбирам го. Да. Разбирам тази аналогия, но се замислям, че има един друг тип читатели, който трябва да ми бъде изнесена тази аналогия, нали, по някакъв начин и трябва ти. По някакъв начин да сведеш нивото, за да изкараш. Не знам. Предполагам, че го има този момент. Стефан Цанев е майстор на българското слово, на българската литература, патриарх. Той ги умее нещата и като драматург. Днеска се замислих, че смисъл трябва да ни го кажеш това нещо. Окей, може би има някой, на който трябва да му кажеш това нещо. Специално хрониките са много интересен жанр. Нали, ние с Мишо сме си говорили за това, че всъщност там художествено-историческо се срещат по много красив начин и той умее да те заведе до историята, да ти е интересно да слушаш това, които ако не си запленен от баш историческите книги, това е много хубава врата към тях. Аз с удоволствие ги слушах като аудио също. Но смяташ ли, че ако... Не знам, да знам. Ясно, че за тебе процесът е такъв, ти си представяш това читател, но... Ако искаш да постигнеш по-широк, би ли направил тази крачка? Смисъл, дай да видим какво мога да направим за на другия читател, който евентуално може да стигне до него. Защото това си е... може да бъде бизнес в някакъв момент, нали? По-рано говорихте за истината и поезията. Да. И тая тема е свързана. Истината в литературата е нещо много особено. Защото някакси в другите изкуства възприемателя, зрителя, слушателя няма такова изискване, задължително автора да е честен. Никой не пита великия композитор дали е бил честен, като е написал тая симфония. Обаче питат поета и писателя, що така става? Много е любопитно. Словото е много по-достъпно. Да. И много по-конкретно. Да. И по-залъгващо, в известен смисъл. Отговора, който аз съм си дал е, че ти като автор трябва да си честен спрямо чувството, което искаш да предадеш. Т.е. трябва да си искрен в чувството. Ако пишеш художествена литература, ти не си длъжен да си фактологично верен, защото това не е вестник. Славия писател може да вземе нещо от вестника и да го напише мотамо фактологически вярно и читателя да го прочете и да каже, то е нещо лъже, не му вярвам. Да. Големия писател се появява и пише, че една сутрин търговския пътник Грегор Замза се е събудил като огромна боболечка и ти му влизаш в положението. Някакси то е вярно. Очевидно това не е вярно. От първия ред си там. Очевидно това не е вярно, но е вярно. Да. Защото е вярно чувството, което той пресъздава, че той не може да стане от леглото, крачката му са във въздуха, леле, сега какво ще стане. И ти вярваш на тази емоция. Според мен, ако вярно предадеш чувството и читателят ти изпита същото чувство, ти си честен и си свършил работата. То е до езика, според мен, по някакъв начин. Ако езика е жив, ти можеш да пишеш за всичко всъщност. По моето скромно мнение, голямата литература винаги се корени в езика. Дори не е толкова до сюжета, дори не е толкова до времето, в което се развива действието, дори не е толкова до структурата, а до този жив език, който просто... Има някаква музика на езика, някаква пулсация вътрешна, характерна за всеки език, която владяваме, адски много ме вълнува. Той е ритъм на езика. Оставям се понякога той първо да ме води, после другото. В чужбина го усещаш много силно. Посред нощ, понеже не чуваш българска реч, посред нощ някакви български думи, ти се загнезе и си кажеш, гати яката дума. Имаме дума ласка, баси, хубаво нещо.
И звучи странно, ама някакви думи ти липсват. В книгата имам едно слово за 24 май, което миналата година четох пред Националната библиотека. За мен беше много важен, такъв, много, много ценен момент и преживяване. И съм благодарен, че го направих. Но основната теза там е това, липсват ти думите за нещата. Много често. Не ти липсва понякога дори самата планина, ами думата за планина. Има накрая едно ехо, което се носи с това Анина и се оказва, че Ботев е прав и Балкана наистина пее хайдушка песен, защото в самата дума има музика. И е, много е странно как думите активират разни неща в главата ти. Всичко минава през езика. Тъжното е, че има някои неща, за които не може да говорим, нали, както Витгенштайн казва. Понякога не стигат думичките там и за това. Контратезата е, че за големите философски идеи... За тях мога да пиша стихотворение. Да, точно така. Голяма, нали, контратезата е, че за големите философски идеи нас не ограничава езика, защото нямаме достатъчно думи, за да опишем сложни философски или пък някакви други концепции, да. Което също пък смяташ, че може да бъде ограничение езика. Ако нещо не може да бъде изказано, то не съществува. Или по-скоро това е отново гимнастиката на езика, да изкажем нещо, което. Езика може да бъде и двете. Езика от една страна е най-големия проводник наистина, но той може да бъде и много измамен. Ние трябва да сме много внимателни с езика, защото пропагандата, например, разчита страшно много на езика. Тя так. Просто оголемява фонта. Болдва го. Да, не... Пропагандата е, да, пропагандата е глупост с трибуна, с високоговорител, такава интензифицирана, засилена глупост, която има трибуна, има достъп до широка аудитория, повече се вижда, повече се чува. И това има последствия, доста сериозни. Добре, ли, заради езика ли не може да се разбереме с помежду си тук в България? В езика ли се губиме и в смисъла на думите или... Или ще го вържа тук, или в паузите между думите. Еми, според мен трябва да се избавим, защото всички говорим на този език и се караме на този език. Доскоро бяхме, както писах това слово за 24 май, бяхме единодушни само за тая дата. Тогава, когато писах това слово, беше така. И после те намериха начини за това да се скарат. Верно е. Но според мен трябва да се избавим от някои неща в мисленето си. Пак се връщаме на това, от тая постоянна нужда да сме супер интересни на света. Защо? Защо? Всъщност... За да сме значими. Ние сме достатъчно значими без това и можем да работим по въпроса да сме по-значими. Другото, от което трябва да се избавим, е тая ужасна самовменена роля на жертва. Това просто ме подлудява, не мога да го понасям в червата, органично ме дразни това. Да, и тия малката България, ние сме един малък народ, една малка страна. Че нещата никога не зависят от нас. Ще трябва много велики. Да. Ние от самото си начало съществуваме на въпреки. Говоря за това в книгата. Това е адски впечатляващо. Ние се нанасяме фактически на чужда територия, на огромна, мощна, агресивна империя. И постоянно отбиваме набезите й. Живеем на въпреки. После сме завладяни от нея. Няма ни на картата. Езика продължава да ни държи. После се връщаме. Второ българско царство. После сме завладяни от още по-агресивна и брутална империя. Пак ни няма на картата. Вече 5 века ни няма на картата. Не два. Пак езика ни държи живи. Ние продължаваме да сме тук навъпреки. Съществували сме толкова дълго въпреки чуждата власт. Всекидневно съществуваме въпреки своята власт. И има нещо блусарско в това. Да. В тая тъга, ако щете. Аз предпочитам блуса пред марша. Нямам доверие на много маршируващи. Вземат ли много да маршируват хората и това пак по... рано или късно нападат Полша това, и което... става лошо. Това, което го кажеш пак по Стефан Цанев, защото славяните това, което са оставили на целия Балкански полуостров и много повече от това, е всъщност е словото. Много хора кажат, че от това идва името Славяне. Остават словото и затова стават една от най-разпространените цивилизации на този, нали, континент, защото реално Европа е било тук, нали, основната част на Европа. И славяните всъщност това са направили за... Език. А те са били едни... Те са били номади, живели по горите, обаче са оставили словото. Докато траките са били такива нищо, което... нищо няма да казваме, защото написаната дума не е важна, пишеме само в гробниците. Славяните са били, ние ще раз... Словото ще е нашето оръжие. И това, което го кажеш, ето пък то словото се е наместило тук и реално славянския народ... Има едни византийски дипломати, които им изработват азбука, все пак да не забравяме.
които ние също искаме на всяка цена да изкараме българи, макар че те никога не са стъпвали тук. А виж как казваш, но византийски дипломати, не византийски шпиони. Да, една дума променяме целия разказ. В този смисъл Кирил и Методий са адски съвременни хора. Да. С мисия, с дипломатическа мисия, която изпълняват. Но българите искаме да изкараме, че те са българи. Македонците искат да ги изкарат македонци. Можем ли да се съгласим, че са супер и че техните ученици в България са направили нещо много важно оттам нататък? И можем ли да се съгласим, че имаме с какво да се гордеем и в книжнината, и в тая устойчивост, за която говоря? Ние сме шампиони по устойчивост. Заради това прави този паралел с Рой Саливан и мълниите. Него го бият мълниите, той не си сменя професията, пак излиза. Ние живеем навъпреки, продължаваме да сме тук, въпреки всичко. Има повод за гордост в тая устойчивост. На мен това ми е по-близко като повод да се гордея, отколкото разни имперски напани да завладявам държави. И България на три морета. Да, и защо? Дори и това, което каза, България на три морета, което би трябвало да е някакъв имперски такъв възглед. Точно такъв е. Ами всъщност, истинските империи са много по-мащабни дори в възгледите си. Вземи Британската империя. Какво е мотото? На всички континенти е тяната. Какво е мотото? Това е страната, където слънцето никога не залязва. Факт. Майк дроп. Абсолютно факт. Абсолютно си прав. Къде са три морета? Това е малко. Ами малко е. Кажи на римляните за три морета. Ще ти се смеят на седем езика. Да, именно нямаме нужда от такива неща. Можем да се обичаме такива, каквито сме, да вярваме, че нашата съдба е в нашите ръце. Това да бъдем по-добри в наши ръце. Струва ми се по-здравословно. И да зарежем тия представи, че всички по света си лягат и стават с мисълта за нас. Има една сцена до Чикаго и назад на Алеко. Казвам го не случайно, защото аз повтарях неговите стъпки. Буквално му повтарях стъпките в Чикаго. Той, идвайки на световното изложение 1893-та, стават 130 години, той е там в Саутсайд, Чикаго. Между другото, доста брутален район. Аз живях в Саутсайд, Чикаго. Гангстерски район в Штатите в момента е това. Да. И става по-лошо с годините от това, което ни казват моите приятели. Това е заради историята на системен расизъм там. Да. Чикаго е бил брутално сегрегиран град. Умишлено сегрегиран. Много по-различен от Нью-Йорк. Дълго време е бил втория град, сега е трети след LA. Yeah. Но това са най-големите американски градове, мегаполиси. Но Нью-Йорк е много по-различен, защото Нью-Йорк е по неизбежност космополитен. Защото хората идват с корабите и се заселват там, почват да живеят заедно, няма как. А в Мидуест положението е друго. Да. Чикаго е бил физически сегрегиран. От тук нагоре, не от тук надолу, да. В наши дни не е така, но това е натрупало своето наследство и избива на улиците. Наистина Саутсайд е много гангстерски район. Самия квартал на университетския кампус, където живях, е оазис. Той е много хубав, университетът е много скъп и т.н. Като всеки кампус на готино университет. И като направиш две крачки грешно в страни, разбираш някои неща. Не си живееш в оазис. Случваше ми се да ходя in the hood. И всъщност срещах много готини хора там, да чукам на дърво, нищо лошо не ми се е случило, но аз не съм си го търсил. Ти като показвал си... съм уважение навсякъде и според мен уважаваш хората. А и ти си източноевропеец, аз имам доста цветокожи приятели от щатите, които като идват в България, казват, вие сте си като негрите на Европа, направо. Те много те се притесняват като дойдат държави, като нашата оглеждат. Особено... Мога да кажа защо, да. Прав си, ще стигна до там, но тръгнах да говоря за Алеко, да. Алеко дори има бюст в университета, в библиотеката. И студенти, деца, които въобще не знаят кой е той, защото не са от Slavic Department, ходят и му оставят дарове по време на сесия за по-висок успех. Велико. Носил им късмет. Велико. Ей, това е щастливец. Щастливеца, бе. Щастливеца навсякъде е щастливец. Да, и в България го застрелват. Но... Покажи столевката, така да стреля с копието там в сърцето, как ти иде? Аз постоянно отмествам фокуса, но това, което исках да кажа, има една сцена в Чикаго и назад, като пристига парахода и идват митническите власти и Алеко се опитва да каже, че е българин. И те не го разбират. И той казва Bulgarian. И така казва Hungary. И Алеко се ядоса, казва, не, България, Bulgarian. И го показва на картата. И митничара казва, оу, Turkey! Да. И искам да ви кажа, че това въобще не се е променило и до днес. Да. Там няма дори негативни стереотипи за нас. Те просто не знаят нищо.
В известен смисъл това е доста освобождаващо. В Европа има негативни стереотипи за нас. Slav life. Да. И така нататък. Аз съм го усещал в странен начин, дори и позитивно. Пак си личи. Има едно снисхождение. Живял съм малко в Берлин на една такава писателска резиденция. И дори когато се отнася добре с теб, дори, хората са страхотни, си личи едно българин писател, чудесно. Вие сте българин, а сте писател. Те не го казват. Те не го казват, ма си личи, че изречението в главата им продължава и е: вие не чупите банкомати, не сте сводник. И има и писатели. Сте, да, чудесно. Имаме, нека, хубаво е. Нека, браво. Пишете. Да. Докато в Щатите просто никой нищо не знае. Да, да. Абсолютно никой не го интересува, че ти си българин. И това е любопитност. Тук ще някой ще ти кажат, но то американците какво ги интересува извън Америка, какво друго ги интересува, така че... Те май генерално много не се интересуват. Не се интересуват нищо. След първите 5 минути вече е важно какво правиш. Аз харесвам това. Велико е. Аз харесвам. Велико. Те затова са такъв сложен народ. За съжаление, много им пука за расата, защото има тежко наследство това. Е, това е вината. Не си говорихме. Това е вината. Това, да. А ще има... ли да променят? Верно ли е това, че ще да променят? Съвръщам се на темата за книгите за цензурирането на автори. Добре. Ама по-скоро, верно ли е това, че ще променят заглавието на 10 малки негърчета? Нека да го чух това. Четох. Те вече пуснаха друго издание. Само 10 малки, нали? Мисля, че беше And Then They Were. Аха, четох за това, да. Еми, лошо. Доста в смисъл, странно е. Ние като едни жълтоповедници сме възмутени от това, между другото. Това, което видях от първа ръка, много е странно. На самите цветнокожи хора много рядко им пука за това. Абсолютно. Те имат по-сериозни и важни проблеми. На тях не им дреме за това. По-скоро целият той е outrage culture. Идва от хора, които се обиждат on their behalf, както се казва. Обиждат се от тяхно име. И това са такива бели, разглезени колежански момичета. Които най-често го правят, за да натрупат някакви социални точки, защото в тяхната среда това да си ангажиран с каузата на малцинството ти дава веднага едни гърди напред и ти вече си по-добър човек. Нали? Аз съм заинтересован. Имах приятели афроамериканци там, но никой от тях не им дреме за тия неща. Имаше такъв всъщност много готин шорт, понякога тия шорт видеята там, TikTok ли са, каквото ще да са много оцелват някакви теми. Мацка крещи се срещу един такъв павилион за такос. Като очевидно човека, който продава такос, е някакъв бял човек и казва: ако ви види някой мексиканец, би се обидил, че продавате тако, и някакъв мексиканец. Аз не съм обиден. И ме казва: Мигел, тук я дай едно тако, и се оказа, Мигел също се оказа, че кореец, и тя направи експлодира главата. Така че Мигел е кореец, който готви такоси. Това, което казваш, е много смешно, но и малко страшно, защото сега леко ще върна пак назад и после ще се заем с въпросите, защото имам много въпроси за тебе. И така, които са дошли сега на живо ли? Които дойдоха и сега, и преди това. Да. Само за да завършим тази тема, това, което мен ме изплаши. Гледах ония ден едно гостуване сега в Принстън ли е, в Харвард ли е, в Ютуб правят едни много интересни дебати там. И имаше лекция на един дизайнер, Йоджи Ямамото се казва, много интересен пич, който живее много дълго в Париж, после отива в Штатите и той самия казва: аз разбрах, че съм японец, като ми казаха японеца в Париж. Преди това просто бях Йоджи от Токио, не си давах сметка. Но стана едно момиче и каза: господин Ямамото, искам да ви помоля да ни обясните концепцията за лаби-саби. Нали, за тези счупени, как да го обясним, счупените съдове, които имат история. Да, съдове, които имат история, изобщо неща, които са несъвършени, имат някаква история. И той каза ми, това е трудно да се обясни, но като цяло става дума за неячиство и за това, че съда е минал през някакъв живот и за това е ценен за нас, но това е много японско нещо. Трябва цяла вечер да ви говоря за това. При което тя казва: питам ви, защото нашите професори казват, че ние не можем да ползваме лаби-саби стилистика, освен ако не сме японци. И мен това леко ме ядосва, защото тогава какво? Да не свирим бус, освен ако не сме чернокожи, или да не ядем такоси. И има един такъв мотив, който се прокрадва на Запад. Тържествувайте на Запад. Така наречения cultural appropriation. Точно това е, да. Тук границата е тънка, защото наистина има случаи, в които е много очевиден опита на някой човек, който не е от дадената култура, просто да захлеби. Сина на Том Ханкс. Не знам дали сте. Да, той пробваше нещо да пира по едно време. Да. И много си личат тия супер мерзки, ниски опити да захлебиш на гърба на чужда култура, която даже е страдала и тъй нататък. Да. Все пак, специално за черната култура, ние никога не трябва да забравяме, че това са в Щатите единствените хора, които
оставям на страна местното население, говоря за дошлите там, не говоря за нейтив хората, това са единствените хора, които не са дошли там по своя воля. Да. Те са докарани с кораби на сила. Да. Това означава, че тяхната история е съвсем различна. И то много скоро. Това не е нещо на хиляди години, това е нещо на няколко поколения. Да не говорим, назад. Че законите Джим Кроу продължават до доста, доста късно. Да. Особено юга. На юга. Да, особено в юга. Да. Така че това са системни проблеми, с които американското общество опитва да се справя, къде е успешно, къде не е успешно. И залита в крайности. Понякога става голямо мазало. Да. Но тъй като те са имали тежка история на системен расизъм, от една страна, в опита си да го преодолеят са стигнали много по-напред от останалите страни, в преодоляването на расизма. И тия две неща живеят заедно. Много е странно. Америка е много любопитна и много странна страна. Аз като цяло обичам градове повече от държави. Това ще да кажа, градове. И то няма една Америка, те са много Америки. Да, моя любим град на света е Ню Йорк, въпреки че живях в Чикаго основно. Но той е съвсем отделен свят. Америка е странна, защото във всички стереотипи за Америка има и нещо вярно и нещо тотално невярно. Да речем това клише, че те са много млади, че нямат история и прочие. Да, в Щатите, понеже е новия свят, неизбежно няма да намериш църкви на 1000 години, като в Западна Европа или като в Източна Европа. Не. При нас също има такива. Обаче, като държавно устройство, като държавни институции, като конституция даже, всъщност те са много стари и консервативни. Да. Тяхната конституция е една от най-старите в света. Факт. 1787 година. Изключвам, разбира се, Магна Харта и британската. Това е друго нещо. Говоря модерни конституции. Конституции, наистина. Документа, който се нарича конституция, американската е една от най-старите. Освен това, тя не е сменена. Тя има 27 поправки, но документа не е сменен. Българската конституция е сменена няколко пъти. Има Търновска... Постоянно има желание да я сменяме. Да, Търновска, Димитровска, Живковска, да. Нова след 91 година. Така че да, техните най-стари университети, да речем, от Ivy Лигата, те са по-стари с по 1-2 века от Софийския университет. Академичните институции са много стари. Така че старо на институционално ниво има много там. И те дори имат проблем с това. Защото, да речем, втората поправка, която е за правото да носиш оръжие, тя не е променена, не е сменена, смята се за свещена, а тя е възникнала във време, което няма нищо общо с днешното време. Абсолютно. Цялата история на втората поправка, предполагам, знаете каква е. Ага. Тя се добавя, за да може населението да се чувства защитено, ако дойде на власт тиранично правителство, което иска да завземе дадения щат, примерно, или даден имот на хората, ако дойде тоталитарна власт, ако се върнат британските колонизатори, нищо чудно, може да се върнат. Да. Заради това населението има право да носи оръжие, да се защитава и да формира милиша, нали, както се казва. В наши дни това е супер странно, защото не е посочено какви са тия оръжия. В наши дни това ти дава право да имаш високотехнологична гаубица. И не само. Има изследване, че стрелбите в училища и помощни места се случват в щатите, в които има най-голяма свобода на носене на оръжие. Да. И това е доказано и е много голям проблем, но това значи... Оръжейното лоби е адски силно. Да, и не позволява да се промени това. Там Тръмп и така нататък държат много на тия си избиратели. И на идеята... Как се казваше актьора, който имаше една реплика от студените ми ръце в Рома? Call Dead Hands, че може да вземе. Чарлтън Хестън. А, точно така. Той беше президент на National Rifle Association. Точно беше лицето. Имаш нещо на Rifle. Да, имаш. Това е, и въпреки България всичко, съюза на овците. Въпреки всичко това, въпреки че щатите не преживяват най-добрите си дни, вътрешно политически особено, там го има това уважение, което ти каза към това, което правиш. Абсолютно. Без значение откъде си. Този дух на свобода е запазен все още на някои места. И си струва да бъде уважаван за това нещо. Странното е, че те са по-екзистенциалисти по Сартер от французите. Някакси тая идея да можеш сам да се изградиш и че не си това, което е заложено в съдбата ти, сам да се направиш, го има повече в Америка, отколкото в една Франция. Да, в момента. Факт. Много интересно. А другото много противоречиво и странно нещо е, че той е индивидуалистичен дух, който толкова харесвам в американската мечта, се смесва и с някакво доста силно чувство за общност. Те обичат да са част от някакви клубове. Да. Всички студенти са в някакви клубове. Мене това ми беше адски странно. Такива fraternities, клубове по интереси, всякакви глупости или хората на улицата са в банди. Всеки иска да принадлежи някъде. Да.
Но тук, индивидуалист. Тук сме супер индивидуалисти. Да, да речем в една Русия, която форсирано кара хората да бъдат общество, изведнъж цялата власт се съсредоточава в един човек, да. в една личност. Да. И накрая държавността се разпада, както е станало няколко пъти, само през 20 век. А не, аз, защото не искам да влизаме в тази тема, ще направим друг подкаст отделно, но в книгата имаш един, пак една цяла глава, в която говориш за Русия и казваш нещо много, много важно. В момента руската история се крепи на литература и нямам предвид Достоевски, Толстой, Чехов и така нататък, на литературната идея, с която Путин работи, която всъщност е артикулирана последно от Дугин. Реално, но тя е много той по-стара. Той продължава да захранва тая митологема за Третия Рим, тя е за стара, великата мисия на Русия. Тя е средновековна идея, да. Но той я изведе пак и всъщност цялото нещо стъпва, то затова може би е толкова силно в съвременната им политика, защото стъпва на литература, на наратив. Да. Оня ден чух велик цитат от Вим Вендерс, който казва: разказаната история е нашия бог. Точно така е. Да. Точно така е. Красиво. Дай към въпросът е, че хората тръпнат. Тръпнат, да. Тръпнат. На Ивян Дуковски може да зададем един важен въпрос. Стрелей. Кои са артистите, писатели, художници, музиканти, които те вдъхновяват и помагат да намериш гласа си като писател? Вкратце, господин Манчев. Тук да. Можеш много тука да се вече малко, да. Ами аз съм писал за голяма част от тях в книгата. Така че много тъпо звучи като някакъв рекламен отговор. Прочетете книгата и ще видите. Но наистина имаме сета за мои... понякога ги наричам любими мъртъвци, защото повечето не са между живите и това е единствената ми възможност, единствения шанс да си говоря с тях. Но много хора са, много музиканти, много писатели, някои художници, някои спортисти, пълно е с имена. Да. Няма да ни стигне времето, ако почна да изброявам. Аз само от твое име ще си позволя да препоръчам Бродски, но не като поет, а като есеист. Великия есета има. Защото аз от около 2 години препрочитам есета на Бродски, как се казваха, размисли за какво беше. За скръпта и разума. А, точно това е, на телефона ми го чета. Да. Размисли за скръпта и разума, това са едни невероятни есета и речи. Публични, мотивационни бихме ги нарекли речи всичките към моите студенти. Всичките му томове страхотни, има ги превеждани на български. Има безплатно, можете да си изтеглите дори на Бродски от разни сайтове. Кеяна на изцелимите, по-малко от единица, страхотни неща. Много добър есеист, просто той изуми. Той като поет е ясен, но като есеист аз не знаех до преди 2 години и просто се потопих и не мога да спра от време на време на веднъж месеца да отварям, препрочитам едно есе и затварям. Виж какъв хубав въпрос по тази линия горе, да оставяме тук. Ако можеш да си избереш епоха или свят от книга, в която би могъл да живееш, коя би била този свят или тази епоха? Хайде да не кажем епоха, ама дай да кажем книга, защото е по-интересно. Книга, да, по-интересно свят в книга. Коя да. Книга би заживял? Аз точно тръгнах да мисля за епоха. Това е лесно, дай за книгата, по-готино е. Ма можеш и за епоха. Да, хайде, що да. Еми, ако кажеш и сете, трябва да кажа страх и омраза в Лас-Вегас. Ако оцелеш... Чакай бе, тя тогава ли беше, в това време ли беше, че не мога... Тя е малко по-късно. Не, аз говоря времето, за което... Той накрая на книгата говореше, така? Хантер Томсън. Да. Имаше много красиви мисли за времето, май за 60-те. Не мога да си спомня вече. Той се вдъхновява. Да, но... В коя книга? Какъв хубав въпрос обаче. Да, страхотен въпрос. В коя книга би заживял? Силвия да поздравя. Може би в някой пътепис. Не знам. В така обичаните от мен руски класически романи не бих заживял. Защото е тежко и тягостно там. Но знаеш ли какво? Всъщност бих заживял в книги, на които искрено съм се смял и забавлявал, докато ги чета, примерно при Швейк. Да, при Хашек и Швейк бих заживял при Илф и Петров, 12-те стола или Златния телец. Ще ми е адски забавно. И знам какво ще стане. Това е много важно. Няма да имам никаква опасност за живота и прочее. Иначе, но това време, губи тръпката, като знаеш какво ще стане. Бих казал 60-те години, защото аз нямам обяснение как се е случило толкова кондензирано присъствие, такива изблици на гениалност за толкова кратко време. Представя си децата, които са расли в това време. Това е откачено. Абсолютно всичко, до което се докоснеш, високите му образци, са някакви абсолютни гении на планетата. Примерно искаш да гледаш спорт, Мохамед Али е там. Свири ти се на китара, Джими Хендрикс.
искаш да слушаш музика Beatles и Stones, искаш да направиш група Beatles, Stones, Beach Boys. Аз искам да ти препоръчам една книга, която слушам изумен от известно време насам. Казва се Духът на времето на Евгений Дайнов. Не знам дали ти... Знаме, аз съм чел. Чел ли си? Да, да, той да. Прави такъв, през рок-н-рола го говори. Той е през рок-н-рола към философията и изобщо толкова хубаво синтезира всички тия процеси, които се случват реално 60-те и 70-те години. Откъде тръгват, през къде и как се стига до тия хора и как самата култура издига тия хора нагоре като пророци. Това е удивително просто сблъскване. Примерно искаш да си политически активен. Там е Мартин Лутър Кинг. Да. Хора като Кенеди са там. Просто нещата, които стават в Европа, движенията, прашката пролет. И в Англия, и в Франция. Да, въпреки, че във Франция са само литературни, там не се стига до субкултура, но... Нещата в киното, които стават, с европейските режисьори. Да не отиваме, че... И Тарковски от другата страна. Някои започват, други по-късно вече през 70-те са в разцвета си. Аз по-скоро бих се зачудил 60-те или 70-те, да, обаче. Чуда се просто как е възможно това за толкова кратко време. Какво се е случило тогава? И дори Ренесанса продължава 300 години. Защото хората си казват, да, страхотен бум на изкуство тогава, ама все пак това са няколко столетия. Тук говорим за 10 години или ако си взем щедро и от 70-те, за 10-15 години. Защото много мечти умират с Виетнам. Всичко се спихва и младежката и хипарската мечта до голяма степен отмира после. Те някак си, според мен, почват да я осмислят 70-те и 80-те години и остават малко аутсайдери, но някакси тогава идва по-трезвия поглед към тая мечта. По линия на музиката... В крайна сметка бих се сбогувал с носталгията и бих избрал да си живея сега. Много пъти съм се чудил, не е ли по-хубаво тогава, да съм живял тогава, колко е красиво, примерно, да пия абсент в някой парижки бар от 19 век. Да. И изведнъж ме удря нещо прозаично от рода на пичето. Ти сам може си пиеш абсент и там пак. Или пък да живея при Медичите в Флоренция или нещо подобно. И изведнъж някаква проза те удря. И си кажеш, да, ама то не е имало антибиотици. Такива базови неща. Какво ще правя? Така че искам да живея сега. Искам да знам какво ще стане. Мисля, че всички сме за сега. Слави Чанков има блусарски въпрос. Умирам за блус, но винила ми е слаба тема, а искам добра плоча, подчертавам плоча за стария ми приятел Меломан. Най-стария ми приятел. Може ли препоръка... А тук стана... Да, препоръка... малки обяви стана тук. Препоръка за хубав блус на плоча. Ами... То почти всички е хубав блус на плоча. Това е велика история в Чикаго. Запознах се с Бъди Гай. Това е изумително. Той е на 86 години. И си още в Чикаго. С Бъди Гай сме си е така. Не, цялата история е следната. Аз отивам в неговото заведение. Той има клуб в Чикаго, Бъди Гай с Legends. И си има лайнъп от банди всяка вечер. И само се носят някакви слухове. Той е като Бигфут или като Йети. Кога ще се появи? Има сайтингс на Бъди, не се знае кога ще дойде. И отивам си аз нормално. Вечерта има банда. Да. Вечерта има банда, която ще свири. Кефесвете са супер добри. И по едно време анонсъра казва: Ladies and gentlemen, put your hands together. Излиза Бъди Гай. Бъди Гай си поръчва от сервитьорката шот. Тя му носи любимото уиски. Той почва да пуска шеги, говори докато пичовете свирят. И в един момент почва да си пее. Тоест шегите приливат в пеене. Бус. Не си взе китарата изобщо, защото вече е твърде голям газар за да свири. Не му се свири вече. Next level. Да. Той е толкова добър китарист, че няма да свири. Китара, да. Като китара без струни, както се пее в една друга песен. Ох, да. На 86 гласа му е доста запазен. Защото аз се изненадах супер много. Ама той сигурно е по-богат вече. И взех си тениска, която той ми подписа. Направихме си снимка и в момента вкъщи имам олтар над китарите ми. Имам две китари вкъщи. Първата е при майка ми, така че вкъщи само две сега. И над тях съм си направил олтар в рамка, тениската, подписана от Бъди, защото никога не мога да изпъра вече. И снимките ми с него. И едни ръкавици на Мохамед Али, подписани, дето той му ги е занесъл в клуба. Те са там в заведението. И съм си направил там олтарчета, плоча на Бъди Гай. Супер, Джон Ли Хукър. Може и най-назад до извора, до Робърт Джонсън, примерно, или нещо подобно. Аз бих казал, не подарявай Майлса, защото е клише,
Обожавам Майлз. Чисто блуз сега. Да, да. Но блуз, да. Buddy Guy е може би най-умният. Биби, разбира се. Биби Кинг. Също. Класически, да. Класически избор. Бях си набелязал някакъв въпрос, ама го изгубих, Цеци. Ами, чакай, че аз... А, ето. Веднага за музика. За... Не, музика. Ами, за музика ще минем, ще преляем в чакай, хемски начин. Чакай, има два конкретни въпроса. Значи, първо, кога може да очакваме дуетен албум с кавери на Мак Милър с участието на Петко Славов? А, това е защото... хора ни гледат, златни хора. А, това са хора, които са били на премиерата. Били аз, впрочем, нищо не казах, но съм длъжен да кажа... Шара от Бар Петък. Да, благодаря много на нашите любезни домакини от Бар Петък и на всички хора, които дойдоха. Ние бяхме с Георги Господинов и с Петко Славов, с когото свирим от време на време. Да. И... А ти направи две премиери. Да, наложи се, защото да. То се напълни. После от заведението ми казаха, че над 100 човека не са могли да влязат. Разни близки хора ми писаха, абе ти що не ни пусна, какво стана нещо, озвезди ли се? Цензура. Такива ми се разсърдиха. И аз си казах, добре, трябва да направим второ нещо. Притеснявах се малко, защото премиера не се прави втори път. Магията няма да се повтори. Обаче наистина... Знаеш, има комици, дето правят шулата по две на ден. Така е, така че... е. Да. Ама премиера на книга е... Странно. Да. Но направихме го за тези хора. И втория път също стана готино. Та ние свирихме парче на Мак Милър. И аз много харесвам Мак Милър. Всички го харесваме. Та... Беше доста специален. Беше много да специален. Да. Неговата музика ми помагаше доста да се справям с... Та изолация на мегаполиса, на чикагската зима, на това, че си сам сред толкова много хора и се прибираш вечер в малката си квартирка. Бях си поръчал най-евтината китара от Амазон. и си дрънках на нея. Хазайката ми беше една много възрастна дама от полски произход, Polish American. Тя беше на горния етаж, но за щастие жената не чуваше нищо. Просто вече на възраст си не чува. И аз могах да си дрънкам и си свирих парчета на Мак Милър. Да. Чикаго е дало невероятни хора. Моите двама любими са Common, който много обичам. И разбира се Kanye West, който много хора забравят, че също е дете на Чикаго. И който каза, това си е моя град и до ден днешен, въпреки цялата младост, той си остава някакси чикагско дете. Винаги има референции към този град в музиката му. Snake G, какво е Snake G? Има ли нещо останало от Snake J в него и какво е то? Snake J. Да, това беше Elias. Такъв, така. Защото като тинейджър слушах много рап. Интересуваше ме много цялата хип-хоп култура. Аз, между другото, това е единственото нещо, което не се съгласих в книгата ти. Ти казваш най-великите неща, които е дала американската култура, са блуса и джаза. Аз бих добавил хип-хоп културата, защото тя е чисто американско изобретение. Не ми харесва това, което напоследък се случва с нея. Еми тя е. Но тя вече не бива да забравяме, че хип-хопа е на 50 години. Абсолютно. Тая година станаха, да го кажем. И стана най-мейнстрим нещо. Да, аз отраснах с хип-хоп културата. Ти си рапирал. Snake J е псевдоним като MC. И какви неща още не знаех. Съсипах грамофона на майка ми, защото исках да се всички уча. Всички сме го сипвали. Аз скърцах с Дейвид Бау и баща ми. Да, съсипах много хубави плочи. По-късно на стари години купих грамофон, за да се извиня. Да, опитвал съм се. Брейк играя неуспешно. Има ли тракове на Snake J? Имам разни домашни такива записи. Има ли по мрежата нещо? Предполагам, че няма, аз на тебе мога да ти пусна някакви. Ще ми е интересно. И по-късно просто това не ми стигна и исках да... Аз съм бил тинейджър на 16 години примерно, но исках да се науча вече да правя битове, да семплирам. Оттам тръгнах се уча да свира на китара. Всъщност хип-хоп културата ти отваря врати към абсолютно всички тия стари записи, към джаза, откъде е семплирал той, откъде е семплирал оня. Тя ме пусна към буса и към джаза. Да. Ти почваш да търсиш. Да, фънк, сол, да. Супер много неща. Супер много неща. Така че аз съм много благодарен. То беше още едно от тия измерения на писането. Каквото и да съм правил, по каквото и да съм се зарибявал, ме интересуваше сторителинга в него. А това е много важен елемент в случая в рапа. Може би най-важния. Добре. Изненадаме, много интересно. Ти имаш нещо на Славия или нямаш? На Славия е много дълъг въпрос, а то е 3 страници. Славия, извинявай. Виж, за последно ще хванем Бухемската линия. И ще те питаме, кои са ти любимите барови места за хапване, които би препоръчал. Явно в
София, да кажем. Защото ако тръгнеш в Чикаго, не препоръчваш, няма да е ново. Ами те са променили през годините, защото аз едно време много обичах хамбара. Аз продължавам да го обичам, просто не ходя толкова често, не ми оставя достатъчно време. И малко човек иска се прибере си лек. Да, да, да. Макар че продължавам да съм нощна птица, но все пак аз станах на 37. В Чикаго по трудния начин го научих с индахуд, с спаринг с едно 23 годишно момче. Ти се хвърлил в нечестен. Ами аз не знаех, че той е някакъв, той се оказа, че е някакъв стейт чемпион. И трябваше да изкарам два рунда с него, ми пукна реброто. Между другото. После един месец чаках да се оправя. Ти си смел човек в Чикаго да отидеш и спаринг да правиш някакъв пич, който. Ами не, то човек не знае. Отиваш в залата, има спаринг дей. Да. И вие се въртите на рунд. Да. И в този ден бяхме три момчета, с първия се справям, защото сме, нали, тренираме нормално. Нали, не сме състезатели. Оправям се с него и си казвам, добре, ако това е нивото, ще бъде окей. И другото момче. Личи си, че е младо такова, 22-3 годишно момче, супер фит, такова, казваме му fighting weight. Той си е на кантар за състезание. Да. Няма какво да сваля повече. И играем с него, но аз не знаех кой е той. И викам, бе, какво става, аз не мога да го удара. Какво се случва той? Той си ме удря, когато си иска. И изкарах първия рунд и след това се въртим, той игра с първото момче. И го свали в нокдаун. Въпреки, че ние сме с каски, да, с всичко, никой не се сили. Свали го в нокдаун. Упс. И вече няма с кого да се въртим, аз трябва пак да изляза с него, човек. И си вика, бе, гати, тук вече е сега. Изкарах още един рунд с него, но ме намери ме хубаво в тялото. И като си тръгнах после да си хващам транспорта, викам, бе, нещо, като ме боли. Аз съм имал такова натъртено ребро преди, знаех каква е тази интересното травма. Интересното е, че сигурно той е седял и си е мислил какъв е този източноевропейски субект, който е дошъл в нашия режим. Я му показа какво става въпрос. Не, може и да е имало такова. Не, ние после се разговорихме. После се разговорихме, така не се сприятелихме, но се запознахме, говорихме си, видях в профила на клуба, че той е с някакви пояси, той е пич, стейт чемпионшип, викам, леле майко. Ти си минал метър. Да, аз минах метър. Да. В общи линии минах метър по-леко. И така, разказвам го, защото човек по трудния начин вижда, че малко е 37. 37. Аз така като вляза в битка с алкохол, го разбирам, както ти с боск забушам се на другия ребрата ме боли. Така за баровете не ходя толкова, колкото ходих преди. Защото аз бях нощна птица. Много обичах да ходя по барове. Не, аз не обичам дискотеки. Не обичам тупца и такива работи, но много харесвах барове. Харесвах барове с жива музика. И до ден днешен умирам за джаз и блуз и хода на такива места. Да, обичах да хубави места в София. В хамбара много обичах да хода. Сега Делта Блуз Бар свират готини неща. Сузопол Мишел идват най-добрите джазмени. Сега хода в този уиски бар Еди си кой, защото много обичам уиски. И там се виждам ще с приятели. Да, умирам за уиски. Другия път ще се примамим с уиски другия път. Да, в Еди си кой, понеже го раздавам такъв аматьор, домашен барман, правя коктейли за гостите си, хода някой път да пия коктейли в бар ми или в пъблик, правят хубави коктейли. Да крадеш за наяд малко. Аз правя класики някакви такива, ето са. Да си знам, че мога да правя 5-6 хубави коктейла и не съм по много сложните работи. Но така да покажеш внимание на гостите си, винаги е приятно. Обичам да посрещам гости вкъщи. Защото си избирам музиката, избирам си питиятата. Човек с годините става такъв... Влиза в слова балон. Да. Казва си, аз това харесвам и така ще си го направя. Та не ходя на толкова барове, на колкото ходих преди, но на тези места, които казах, ходя. Но ако ви покани Иван Ланджев в къщи, това е голямата... Да, това е... Next level. Това е новия бар, новия ход бар на... Бар Ланджев. Бар Ланджев. Така, бих отворил бар, между другото, в някакъв момент. Понякога в баржа, за да слушаме плочи и да си говорим така с приятели едно на едно. Това всеки мъж веднъж живота си е казал, трябва да отворя бар. Това е само когато е пиян. Ето и трезвен го казвам. А някои са си казвали, тук е бар. За дома си направо, без да го отварям. Поне много си говорихме за изкуство, обаче за накрая имаме една рубрика на книга, филм, събитие се казва, така че ще помоля... Квас? Слави написа днес, че се казва квас рубриката, така по-руски може да е начин. Книга, филм, албум, събитие. Книга, филм, албум, събитие. Така че, така блиц. Една книга, един филм, един албум и едно събитие, до което ще ни поканиш. Физическо, което не е в интернет. Да. Ами... Събитие, което те първо предстои ли?
Да, да няко... събитие, което може да се посети, може да не е твое задължително. Аз изпуснах разни неща тая година, защото половин година бях в Щатите, но издадох книги поети, които ценя. Има нова стихосбирка на Ани Илков, на Златозар Петров, които обичам да чета. Мисля, че сега и двете са така в подозрението номинирани за голяма награда. Така, Ани Илков е страхотен. Да. Така че със сигурност тия стихосбирки, Захари Карабашлиев, за когото говорихме, ми даде новия си роман наскоро. Рана. Все още не съм го прочел, не ми е стигало времето въобще. Насякъде. Ми е интересно. По отношение на филми... Чакай, аз ти препоръчам два филма, докато мислиш. Единия, ти 100% си го гледал, това, което направи Мартин Скорсез с Фран Либовиц, Pretend It's a City. А, да, аз го гледах. Да. Това е велико. А, защото умирам за Нью-Йорк. Така, това, че това, няма е, как. Това е невероятно. Тия двамата да говорят за Нью-Йорк е... Да, тя просто е най-прочутия хейтър. Да. Тя е невероятна тая дама. Но тя е Soul New York, както се казва. Тя си е, да. Въпреки, че тя пак е дошла от... Нали... Е, както трябва. Нью-йоркерите отиват там. А другото, което ти препоръчвам, пак е на Нью-йоркска линия. Това е поредицата на Джон Уилкинс. Ама как се казваше, бе, мама му стара? How to with Джон Уилкинс? Джон Уилкинс е един пич... How to? Точно така беше, да. Джон Уилкинс е един пич, който снима кадри в Нью-Йорк, монтира ги по невероятен начин и пише есета върху тях, които говори за разни неща, които го интересуват. И се случва една много естествена драматургия. Изобщо цялото нещо е мастер-клас по сарказъм и монтаж. И мисля, че много ще ти хареса. Супер. Май е в това HBO. Вече не съм го гледал, това трябва да го гледам. Това е брилянтно. Просто иначе, е разкош. За филми трябва да кажа Killers of the Flower Moon. С две ръце. Според мен е много сериозно произведение. И от филмите през годината, които излязоха, това е по-важното и по-голямото нещо от Опенхаймер, според мен. На мен Опенхаймер не ми хареса. Аз също съм доста такива амбивалентни впечатления. Да. Някои неща ми харесаха, други не. Но ако сте фенове на Скорсезе, трябва да гледате този филм. И ако ви интересува американската история, дори в най-мрачните измерения, трябва да се запознаете с тази част от нея. Да. Албум. Един. Квас. Ама трябва да е излязъл тази година ли? Не. Може каквото да искаш препоръчаш преди. Важното е да го препоръчаш на нашите хора и на нас. Албум, защото аз и за. Понеже говорим за неща от тази година и затова казах и книги сега и филми от тази година. Ами иначе тази година, сме иначе ако говорим за любими книги и филми, ще кажа съвсем други неща. Хубаво се ограничи, така че супер. Чини, че мога да. Добре, дай тогава от тази година албум в такъв случай. Защото ние говорихме за стари неща, така че. Къде сме се ограничили в тази година? Има събития тази година. Rolling Stones имат нов албум. Слушах го вече в събитие. Това е голям нещо. Джордж Карлин има един велик бит. Той казва, на една определена възраст ти пляскат само защото още си на сцената. Излиза жив си и те ти пляскат вече и стават на крака. С Rolling Stones малко до там сме я докарали, въпреки че те са особени дяволи. Не мога да кажа, че не ми харесва. Да. Имат енергия още. Имат, бе. Не, безспорно. Лайфовете са дори по-впечатляващи от албумите. Албума не е Let It Bleed или някои от най-големите албуми от Sticky Fingers. Да. Обаче имат енергия. Имат. Възхищавам им се. И имат бус. Да, има дори ново парче на Beatles. Да. Нали знаете за тази история? Да. Което е странен експеримент. Обаче успешен. Според мен. На мен много ми хареса. На мен аз съм най-големия фен на Beatles. Аз съм фен на Джон, много сериозен. И на Beatles. Много обичам Beatles, много обичам и музиката на Джон. Това са едни демозаписи с вокали и пиано на Джон. Те през годините са чудили какво ги направят. Още докато е бил жив, Джордж е записал китари отгоре. И сега са направили останалите партии. Обаче песента е мастерирана и компресирана по този модерен начин. И е малко странно, защото ти чуваш музика от 3 десетилетия, 4. Клипа е много як. Да. Там да. Технологията много добре е изиграла нещата. Клипа е супер, защото те се преплитат и се наслагват един върху друг. Много е, не знам, особено чувство живо. Но тия толкова едновременно уязвими и силни
хармонии, минорни такива хармонии на, на Джон Ленън са там. Много ми харесва този начин, който той пише. Парчето е типично пише. Негово парче, сякаш като да. Усещане. Типично Джон Ленънско. Начина по който той пише много ми харесва, защото е някаква смесица от такава уязвимост и чупливост от едната страна. Нещата са нежни, аха да се щупят. Да. От друга страна са силни и машкарски, в най-добрия смисъл на тая дума има характер в тях. То при него и е много, смесено. Много интересно, защото имаш чувство, като следиш житейския му път, че от един много арогантен и силов човек, той се опитва да се умиротвори през целия си път и да умекне, да умекне. То все не става напълно, но всички, нали, това пишат за него. Той в началото е бил. Той е големия батко в групата. Той е лидера, това е неговата група. Преди... Макар че после Пол става лидер, но да. Пораства. Да. Много е особено там историята. Ти си гледал дългото документари, нали? По-малко. Чели сме вагони с книги, както се казва. Къде могат да те видят хората? А, за албуми. Тая година нас спуснат, мисля, че два албума или нещо. Три. Да. Той нещо се отпуши. Аз съм голям фен на нас. Нас е поет. King's Disease, да. Поредицата. Втора, албуми, трета част и още една. И са разкошни. Да, слушах ги всичките. Аз съм фен на нас. Имам Illmatic на плоча. Да. Той е голям текстописец. Нас е поет. Да. Абсолютно. Слушайте, албумите, новите албуми на нас, King's Disease, всичките са разкошни и са много съвременни, едновременно с това не са лошо съвременни. Да, и последния беше някакъв Magic, мисля, че... Magic е, да. То е черния. Да. Точно така. Да. Страхотен албум. И много силови. Къде ще ходиш да гледаш нещо на живо и къде могат теб да те видят на живо? Дай някоя театрална постановка, господин Ланчев, защото ти си познаваш. Може да ме видите сега на 14 декември, защото правим представлението си в Сфумато. Да. То, като се върнах от Америка, Иван Добчев и Маргарита Младенова решиха да го върнат. И то продължава да си живее своя живот. Интересно ми е. Аз не съм актьор, но си правим нещата там и мисля, че има своите достоинства. Продължава да идват хора вече на... повече от година и половина. За зрителите и слушателите, как се казва представление? То се казва за неизбежната случайност, но излезе преди книгата. И аз не можах да измисля друго име на книгата. Си как, това е окей. Okay. Тоест, то стъпва на текстовете от книгата. Ами, там има повече поезия, има много стихотворения, няколко от есетата са там. Няколко. И историята за Рой Съливан е там. Недоразвита до толкова още, защото аз я доразвих в Чикаго. Но да, има повече стихотворения. Аз последно в Сломато гледах още сливи дни с Светлана Янчева и бях просто покъртен. Не съм го гледал, казаха ми, че... Светла е невероятна актриса, аз това го знам и съм имал честа и да работя с нея в кино, но това да видиш как се издържа Бекет в моноспектакъл от една жена, която само главата е на сцената през цялото време, тя е покрита и само една глава, и това да те държи час и 30 или 40, колко е просто... Това Бекет не е за всеки, това е ясно, но дори да не се кефите на Бекет, гледайте, защото Светло е титан. Просто. Добре, ти нещо ще посетиш ли, което не е твое близките седмици? Нещо интересно отбелязал ли си? Аз искам да видя все пак какво се е случило с този странен експеримент Наполеон. И аз искам да видя, да. Много го плюят, бе. Любопитно ми е. Всички плюят. Еми, щекотливо е. Ма това е Ридли Скот. Гледали сте му другите филми? Няма да гледате Траковски. Той аз му се изумявам. Да, няма да бъде... Той вече става и той е малко пародия на себе си. Не, бе, смисъл. Това е филм на Ридли Скот. Не може да отидеш с очакването, че ще гледаш, не знам, артхаус кино. Не е артхаус кино. Това е, мисля, че това, това ще е голям ударен филм, който, нали, няма да е кой знае колко дълбок вероятно, но пък ще е много интересен, защото той умее да прави исторически филми. Мащабно. Супер, много ти благодарим за... Много ти благодарим. Да. Трябва пак да се съберем, пак да си говорим. На уиски този път, аз вече знаеме. Уиски следващия път. Уиски, а до тогава, знаете, пазарувайте книги. Аз забравих всъщност сега, 9 декември, кога... неделя ли е, кога е това? Да, то тогава излиза епизода, май. Да. Значи сутринта, като ни слушате, отивате след аз това. Аз ще бъда на щанда на Женет. Супер. Сега, нали, започна панаира? Значи няма нищо е за патреоните. За патреоните. Добре, последен въпрос. Последен въпрос. Ирландско, шотландско, японско. Много добър, много добър въпрос. Много благодаря ти. Кой пита това нещо? Аз. Добре, сега. Скоча не може да бъде надминат, тъй като Скоча е цяла отделна вселена. Аз си имам любими региони, харесвам опушените неща от остров Айла. Сигурно съм традиционалист, но Лагавулин 16 ми е любимото
уиски, което да, да си имам, да си го пия бавно, такова... бавно вкъщи. Обаче има страхотни бърбани, да, за които не подозираме. За японските уиски, какво ти е мнението? Много хуб... Ми, те са много хубави. Те по същество това е скоч с друга вода и друго дърво. Точно така. Да. Което го има само там. И те са много интересни, много са вкусни, много са характерни. Много са различни от японските питиета. Много, да, различни. Но има чудесни бърбани, нямам нищо, не съм такъв уиски сноб, дето аз не, да, бих пил нищо друго освен. Не, пия бърбан, пия айриш. Примерно червеношийката, много ми харесва Red Breast. Да. Това е много вкусно, чудесно, да, уиски. Това, дето му викат sipping whisky. Да. Просто за наливане. За, ценна информация. Тизър, тизър за следващия подкаст. Ценна информация за другия път и може, да, може те, но... ще помолим и една китара да вземеш. Добре, окей. Okay, следващия път е направим... една китара от нас. Ти ще забиеш някакви... Аз съм пенсиониран вече, рапър. Аз съм просто тук на микрофона, съм само тук в подкаст. От тебе китарата, от нас уискито. Но ще го измислим. Добре. Вече знаем. Не, то беше идеята да видим сега какво харесва, да знаем какво да вземем следващия, да, път. Следващия път сега го правим. Поканете ме, ще дойда, много ми е приятно и това, дето го правите, е много полезно и важно. И излиза в целия си вид, защото както е. Хората, да, се чувстват свободни, идваме си, говорим си. Абсолютно. Да. И виж, имаме маймунка отпред. Тоест, ние, да, не гарантираме за нищо, което казваме. То е просто сме любопитни да си приказваме. Да. Четете хубава българска поезия, есета, проза, четете, слушайте музика, бъдете здрави. Това беше 2200, 246 епизод. Чао! Поздрави на всички! Чао!